Здравейте и добре дошли в Креативен живот с мен, Христо. Подкастът на хората, които развиват себе си и средата си и вярват, че така могат да направят света по-добро място. Днес на гости при мен е точно един такъв човек, който се казва Христо Банков и е професионален състезател по хвърляне на тласкане на гюле, на диск и на чук. Тази година е шампион на България във всичките тия дисциплини. Бронзов медалист е в тази дисциплина в Щатите на национално ниво, където е прекарал една година, като има пълна стипендия в колеж и има предложение за 4 колежа да учи на пълна стипендия. Той ми сподели как е заминал там, какви трудности е срещнал, каква е била нагласата му и как от човек, който са го подценявали и буквално тормозили в училище, е станал шампион. Какво се изисква за да стане това и защо Христо продължава и вярва, че го чака Олимпиада. Слушайте го този подкаст. За мен беше невероятен този разговор, току-що го преведохме и аз още съм емоционален след него, но всяка минута се струва. Христо е страхотен човек, не само защото се казва Христо. Обещавам ви, че има какво да чуете. И така, пъти от Балчик до Америка. Останете и слушайте. Преди това не забравяйте, приятели, да се абонирате, да споделите този подкаст и всичко просто покажете на алгоритмите любовта си. Можете да се абонирате за моя нюзлетър месечен, който се казва от хубавото и споделям хубави неща в него, или да станете пейтриани на подкаста, ако ви харесва мисията и се разпознавате с нея, а тя е, както ви казах, да направим себе си и хората около нас по-добри. Останете около час и 40 минути, само яки неща. Даш, благодаря ти, че прие поканата ми. И аз благодаря, че ме покани. Много се вълнувам за разговора, мисля, че бъде добре. Аз сега ще разкрия на хората, които са решили да ни слушат и гледат, че ние се запознахме вчера. Буквално, с нощи. Да, с нощи, как звучи. На рождения ден на подкаст Автентичност на Жорката Николов. Глупости говоря, брат. На Жорката Йорданов. Да, Жорка, извинявай, няма да кътвам. Жорката Йорданов, много съм зле. Та се запознахме вчера там и решихме да запишем днес подкаст, тъй като аз се впечатлих нещата, които ми говори, като един млад и амбициран човек. И това, което застъпихме ние от вчера до днес, включително обсъдихме половината теми на света. Да. Но така става, като се да, напаснат енергия. Като си вайбнеш с събеседника. Да. Но ти много интересно ми разказа за твоето преживяване в Щатите. Би ли разказал човек как реши да заминеш и малко повече какво се случи там? Ами, ще дръпна малко лентата назад, понеже да, за да придобият и хората представа как стигнах до там. Първо, аз от 10 години, от 2012 година се занимавам с спорт. Да. В частност лека атлетика и по-специално дисциплината тласкане на гюле. То си лечи, че не съм маратонец. Да. И много случайно влязох в този спорт. Бях на един концерт по народни танци, гледах го. И там треньорът ми ме забеляза. И аз още тогава си бях по-едричък. И ми каза, нали, изглеждаш доста едър, ще дойдеш да практикуваш нашия спорт. И тогава бяхме с едни Nokia още. И той ми показа на Nokia, ето виж, така хвърляме чук, така хвърляме диск и тласкаме гюле, примерно. И то нищо не се вижда. То беше все едно и снимал с картоф. Аз виждам някакъв човек как прави някакви движения и хвърля нещо и там крещи. И аз нищо не разбирам, а викам, да, харесвам. Такъв. И на следващия ден отидох на тренировка. Буквално тогава полигона в Балчик, понеже аз съм от Балчик, и в Балчик в момента имаме най-добрия клуб по хвърляне в България. Имаме страхотен полигон, може би един от най-добрите полигони за хвърляне в целите Балкани, най-вероятно според мен. Сериозно? Да. В Балчик? Да, много пари се инвестираха последно време. Клуба се старае да развива спорта все повече и повече. Обаче тогава не беше така. Да. Тогава беше една поляна с ръчно изработени кръгове за тласкане на гюле, за хвърляне на чук, за мятане на диск. Защитната мрежа около кръговете, понеже го има като изискване, нали, за безопасност. Да. Ако някой си изтърве уреда, да не убием другите момчета, които тренират, съответно или публиката. И беше самоделно направена от една мрежа за ограда. Ужас. Да.
Но въпреки това никой не е умирал на тренировка, така че е добре. Това е добре. Да, и аз започнах всъщност да хвърлям чук в началото. Чука е... беше, понеже аз бях по 16 години тогава. Да, ти също си бил тогава на 14. Така? На 12 бях като започнах за пръв път. Бях на 12, да, точно. Така сега съм на 24. А половината си живот ти си се занимавал с това. Да, да. Само ще те прекъсна. Това като стартова възраст, нещо нормално ли е за този спорт, понеже той е малко по-силов така? Ами, реално може и има деца, които започват и на 6. Okay. По принцип, поначало в спорта, специално дори олимпийските спортове, колкото по-рана специализация имаш, толкова повече се увеличава шанса да станеш олимпийски атлет. Да. Дори при штангите те ги хващат от 7 годишни. Wow. И при гимнастиката пък да не говорим, там пика им е на 14-15 години. Да. И отиваш там на стадиона на мрежата. Да, и започвам да хвърлям чук първо. Дава ми се едно гюле 4 кг, вързано с една тел. 1,23 м, мисля, че беше телта, радиуса. И ти обясняват, правиш махове, само с ръцете си го въртиш над главата първо и го пускаш. После те учат да правиш въртения, да се въртиш с него. Първо стъпваш си на петата, после на пръстите, за да направиш пълен оборот с уреда. Окей, това винаги ми е било много интересно. Ами, ако идваш до Балчик някой път, ще ти покажа, обещавам. Да, добре, окей, правим го. И в начало започва с едно въртение. Много ти е трудно да го насочиш точно през изхода на мрежата, на загражденията. Защото си има един отвор, през който трябва да излезе уреда. Да. Иначе го впращаш в мрежата съответно. И в началото ти е трудно, защото ти се бориш. Това е много чуждо движение. Специално в нашия спорт. Ти в ежедневието си нямаш подобни движения. Примерно бягане, всеки е бягал през живота си. Да. Всеки е скачал през живота си. Да. Обаче, докато имаш някаква голяма тежест на края на някаква тел, на верига, да. Това е много чуждо. Ти трябва да я накараш да работи за тебе тая тежест, а не да се бориш с нея. Окей. Съответно. И беше ми трудно в началото, но имах така заложби, имах талант. Това, че бях едър, също не ми навреди. Да. И постепенно започнах да ставам по-добър, но като дете ти знаеш, аз съм съвременно дете съответно и повече ме влечеше да играя на компютъра в началото. Да. Спорта не ми беше някаква фикс идея. Ходих веднъж на 3 месеца в началото. И в един момент обаче, понеже бях напълнял доста, ходих при баба честичко, обичах да похапвам домашно изпържени картофки, бях надебелял и майка ми и баща ми почнаха, нали, да ме ръчка, давай, ходи да тренираш, моето момче, полезно ще е. И започнах да ходя все по-често. И на първото ми състезание, то беше много интересно всъщност, защото преди него един от батковците, Анастас Папазов се казва, той всъщност замина по-късно и той в Америка се състезава в Манхатънския университет. И той ми беше казал, о, ти ще се мотивираш, като те бият едно хубаво, нали, първия път и сериозно? Ще видиш как ще се надъхаш да се състезаваш. И отивам на първото състезание и ме размазаха буквално. Станах предпоследен, може би, нещо такова. Аз бях много разочарован, но ми беше гадно, че мислиш, че съм по-добър от това. Да. И поначало не ми харесва да губя. Аз съм малко по... обичам да се съревновавам с хората и да се състезавам. И казах си, о, не, това няма да го бъде, ще се натренирам и ще ги победя те някой ден. И започнах да тренирам усилено. И примерно седми клас започнах да тренирам много сериозно. Тренирах една година и осми клас направих национален рекорд. За възрастта си. За по 16 години. Той издържа после няколко години и го подобриха за щастие, защото, нали, затова са рекордите все пак. Да. Но си беше изненада, понеже не съм изпъквал с някакъв невиждан талант. Да. Имам заложбите благодарение на това, че имам добра скелетна структура, мога да нося доста мускулна маса. Да. Но пък трудно е изграждан, трябва да тренирам повече от другите и да съм доста по-дисциплиниран с храната. Така че в началото беше много странно, т.е. спорта е доста... метеорологичните условия се отразяват доста върху него. Не тренираме в зала, в Балчик нямахме... Той сега нямаме зала, а тогава съвсем нямахме условия. Спомням се зимата, отивам да хвърлям снега, който тъкмо е паднал преди няколко дни. Вече почва да се топи. Една киша студена обаче, пак е ледено студена водата, краката ти подгизват. И спомням, отивам пеша от стадиона, тренирам там примерно 3 часа, целия съм вир вода с ледена вода, краката ми се подгизват. Зимата навънка. Зимата навън, да. И се прибирам към къщи и си спомням, че не си усещам стъпалата буквално. Wow. Само усещам, че петите ми докосват земята. Wow. И ще шляпам с обувките на връщане в къщи. И това месеци наред. И тогава един приятел ми каза, сега мисля, че може да направиш рекорда, защото аз дълго време говоря за този рекорд.
Даже имаше едно момче в училище, което често ми казваше, а ти живееш в някакъв измислен свят, да, няма как да стане да това. Обаче аз казвах ми да, живее си в моя свят, ама пък ще го направя реално спрямо. Вау. Да, и изтърпях зимата, минах през тези неща и е това момче ми беше казал, може да успееш, защото тренираш в такива условия и не спираш вече колко то месеца. Същия. Да, и накрая наистина успях, най-неочаквано се случи. На националния шампионат в Правец беше. Там има много добър стадион за лека атлетика, между другото, който за жалост рядко ни оставят да използваме, понеже нали, повече футболни лагери се правят там. Аха. Да, футбол е цар в България, за жалост, да, понеже така задушава и другите спортове. Mm. Еми, много полигони има, които са неизползваеми, понеже се използват от футболистите да играят там, тренират и така нататък. Следно са и малки стадионите. Нали? Това е тъжно, ама малко да някъде се радвам, че го казваш, защото си някой трябва да го каже в крайна сметка. Ами, така си е това реалността. Защото има пари там само, или? Ами, моята теория, а мисля, че много хора го знаят много добре, там има много чернотото в футбола. Съответно, много инвестиции има съответно в футболни отбори, се нагласят мачове. Да, така. И им се предоставят по-добри условия, защото генерират повече печалба за определени хора. Да, вероятно. Така го виждам аз поне. Което не е нормално, защото в крайна сметка футбола виждаме, че е на много ниско ниво в момента в България. Пак за жалост, аз ще се радвам, ако е на високо ниво. Да, разбира се. Но не стига, че е на ниско ниво, но възпрепятства и другите спортове да се подготвят адекватно. Да. Защото, примерно, като съм идвал в София за национални шампионати, съм искал да направя примерно тренировка деня преди шампионата на националния стадион. Да. Защото примерно там е националното по лека атлетика, да, на Васил Левски. И аз отивам и питам, нали, може да потласкам гюле, въпреки че, нали, сектора за гюле. То си е един триъгълник отстрани, да, стадиона, ти си го виждал. Да. Така че аз няма да развалям тревата на футболистите. И те ми казват, не, това не е резервната трева за футболния стадион, не може да правиш дупки в нея. Чакай, шампионата на този стадион ли се провежда? Летният шампионат, когато да е в София, да, се провежда на Васил Левски. Тоест там, къде че на следващия ден състезанието, ти напредне не мога да тренираш. Ами, не ми позволяват. Това ми звучи абсурдно. Ими, национален състезател, национален шампион. Wow. Но би трябвало да имам право да го използвам. Да. Но заради тревата, че била резервна, например. Но не да ми дават. Да. Малко се отплеснахме, но... Няма значение, това е част от нещата, да. Да, да. Се върнем в Балчик и това. Да, и хвърлях чук дълго време. Бях добър, но получих някаква много неприятна контузия в кръста. И дълго време се борих с нея, ходих по снимки, по доктори. В началото ме бяха наплашили доста, включително на родителите ми. Ходих на снимка във Варна и ми казах, че имам пукнат таз. Пукнат таз? Да. Което е, нали, аз тогава не го знаех какво всъщност означава, но да, де-факто едва ли не искаха ме слагат на легло да спирам с всякакви тренировки, понеже то звучи доста тежко, а то си е тежко. Аз не би трябвало да мога да ходя съответно. Да. И месец наред съм тренирал с адски болки в кръста. Адски болки. Буквално през зъби съм тренирал всяка тренировка. Нямаше примерно една тренировка, в която поне на всеки опит да не ми се изписва някаква болезнена гримаса на лицето. Но много си го обичах спорта, защото той много ми е помагал. По-късно ще разкажа как ми е помагал психически да се запазя през ученическите си години. Но да, дълго време търсих доктор на адекватно мнение, което някой, който може да ми помогне да се преборя с проблема. Докато не случих на един много добър ортопед във Варна, доктор Владимиров, който установи, че това всъщност, което изглежда като пукнатини в снимката, са едни несрасвания в костната ми система, защото аз още растях тогава. Mm. И неопитното око много лесно може да ги обърка за пукнатини. Wow. И тогава идва пък въпросът, добре, откъде е тая болка? Така. И се оказа, че имам, съм имал възпален седалищен нерв и шиас, съответно. Да. Така че предписам едно лечение с противовъзпалителни хапчета, които отпускат мускулатурата. Да. И ме накара да се тренирам много по-лесната мускулатура. Ядрото, корема, паласките, тук, рибиците, кръста, специални упражнения, коремни преси, гръбни преси, усуквания с тежест. Да. И това няколко месеца и се оправих. Оправих се. Жестоко. Без някакви корсети, които искаха да ми слагат другите, да ме обездвижват някакви шантово, неща. Да. Да, това е. А иначе това може да послужи за съвет за някои от зрителите. Ако искат качествено лечение, им препоръчвам винаги да търсят мнение от поне двама-трима да доктори, защото да, както си говорихме ние с теб вчера, има нива и нива. Да, има нива и нива, точно така. Да. И покрай тази контузия изостанах доста с чука. Почнаха ме побеждават разни хора, които аз преди съм ги побеждавал. Да.
почнаха прогресират, а и нещо не го чувствах вече като моята дисциплина. Okay. И 2014-та реши, че ще тласкам гюле вече. Защото то си ми, то реално още от много малък ми вървеше. Имах заложбите, но чука някакси повече ми харесваше, защото чука по-бързо може да се научиш да го хвърляш надалече. И то това ти е удоволствието. Като видиш как уреда се издига високо в небето и после пада надалеч, да, това да. Ти пълни душата, пълни ти душата, ентусиазирате, допълнително надъхвате. Да, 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 да. Обаче гюлето е много болезнена дисциплина, такава по-тегава, защото ти е на врата. Много трябва да се натренеш, за да можеш да го изпратиш на задоволително разстояние, да го видиш как лети, да има реален полет уреда. Човек, ще те прекъсна да. За секунда. Като бях в училище 8-ми клас, почнах да ходя на фитнес там, заякнах малко и макар, че бях по-нисичък, да. Нали, бързо направих някакви мускули, ме приемаха за нацепен и ме викнаха да запълня в отбора по лека атлетика, да мятам гюле. О, топ! Викаме, вие ходили сте какво гюле, бе, човек? В смисъл, отидах, пробвах един път. Това беше едно от най-трудните неща, които съм опитвал. Просто видях, че не е за мен. И не искам да инвестирам усилия в тази сфера. Да. Нали? И си тръгнах. Съответно, между другото, пича, който хвърляше гюле, беше спринтьора на отбора. Да. Той ги пръскаше на всичко. Да. Стефан, Евала, голямо биче. Да. Така че е по-добре, нали? Но да. Просто разбирам да. Колко е трудно, нали? И? Ами то, защото, както казвах, то е чуждо движение просто. Да. Да удариш някаква голяма тежест в права линия, трябва да го нацелиш точно, защото или ще ти обърне пръстите, може да ти разбие капсулите на. Нали? На кокълчета, може китката ти да пострана, може да си изкараш лактия рамото. Всичко е възможно. Особено с мъжкия уред, който е 7 кг и 260 грама. Да. И да, реших да сменям на гюле, няма проблем. Кое те дръпна там? Че е много по-трудно и искаше трудност или просто да пробваш? Това е много добър въпрос, между другото. Даже имам страхотен отговор приготвен за него. Ага. Защото причината да избера гюлето е, защото аз много, преди да се захвана с нещо, го проучвам из основи, винаги. Така. И това, което ми хареса в гюлето е, че повечето световни шампиони са започнали да тренят доста късно. Докато другите хвърляния, примерно диска, чука особено и копието, там се иска повече ранна специализация. Там, отколкото по-малък си започнал да тренеш, толкова по-вероятно е да си по-добър. Най-добре е около 6 годишен да си започнал. И сериозна тренировка. Да. Защото просто движението е толкова чуждо, че не си ли специализирал в него, просто има усещания, които ти не можеш да развиеш разсъждавайки. Ти можеш да искаш да изпълниш определено движение, но той изглежда по определен начин, дори като гледаш професионалисти как хвърлят, но реално се случва друго нещо. Просто гравитацията трябва да усещаш и уреда трябва да работи в твоя полза, както казах по-рано. И аз прецених, че не съм толкова талантлив за тая дисциплина. И си избрах дисциплината, която смятам, че труда е решаващия фактор в нея. А именно тласкането на гюле. Защото в него хората почват да тренят по-късно, но с много труд. Има хора, които с минимален талант са ставали световни или олимпийски шампиони и са постигали страхотни успехи. И реших, че предпочитам, защото ако има нещо, което съм уверен, това е способността ми да се трудя. Труда и дисциплината ми, това са нещата, които съм прекарал през най-тежките ми периоди в живота. И казах, това е. Може да е трудно, но ще се трудя всеки ден неуморно и ще видим докъде ще е докараме. И започна с гюлето. Там пак предпоследен биеха ме много, много. Аз изобщо в началото си нямах и представа как да го тренирам точно. Треньора ми също ми помагаше доста, но нали, нова дисциплина. За мен нямахме и имахме много силно поколение в България тогава. Момчетата бяха страхотни. Михаил Михалев, Николай Петров. Страшно талантливи момчета, също много добре натренирани. И си не биеха с по 5 метра, което е скандално на гюле. Да. И можеш да си представиш колко обезкуражаващо е било за мен на моменти, да съм така на опашката. И наистина, то си имаше спортна злоба между нас, понеже то това е страшен плюс за всички, между другото, не ме разбирай погрешно, но когато си на опашката като мен, някой да те гази с 5 метра и после нали, да минава пренебрежително покрай тия в коридора, си казваш, не. Аз съм някой, аз не съм никой. Да. Трябва да положа усилия и трябва да покажа, че съществувам по някакъв начин. Да. И започнах да тренирам много, много усилено. В началото бях, нали, аз съм масивен като ръст, 1,90 съм. Тогава бях 104 кг, но не бях силен. Да. Има голям проблем с общо физическата подготовка. Правих едва по 4 лице опори. Беше ми много трудно, направо ми кръмпираха гърдите. Вау. Да, и почнахме
с треньора ми, той почна да ме кара всеки ден да правя лице опори, колени преси, подскоци дълбоки. Дълбоките подскоци са, когато клекнеш до пръстци и отскочиш максимално високо нагоре. Така, да. Значи, експлозия. Ако, да, експлозия и сила в краката също развива, заради дължината на движението. Да. Страшно напомпване в краката, страшна умора, такива мускулни трески се има от тия подскоци, че да. Буквално на следващия ден отивам на тренировка и краката ми, нали, умекват изпод мене. Но се готвих, почнах да ходя на фитнес, да правя лежанка с 50 кг в началото, да се затискам с по 60 кг. Да, на 100 кг тегло. На 100 кг лично тегло, другите момчета вече правяха с по над 100 кг тогава. Да, да. И това е под 18, това е примерно 9-10 клас. Да. И почнах да се готвя. Първата година ме биеха яко. Втората година вече почнах да се доближавам до медалите, станах трети на едно състезание, но въпреки това ме биеха с много метър, с 3 метра все още. И да, казвали са ми други треньори, ти нямаш талант, няма да ти бъде в този спорт. Други състезатели са ми казвали, че съм вече не трети, примерно. Така? Да, примерно. Така имаше спортна зоба, както казах, сериозна. Той, а България е малка държава и когато някой е на върха, изобщо не му харесва да го застрашава някой друг, защото финансирането е оскъдно. Да. И то това е синдром на чувство за самосъхранение на хората, абсолютно, защото в крайна сметка никой не иска да му дърпат чергата изпод краката. За жалост, нали, финансирането е кът. Това е просто... Ще ми се да е по-различно, но това е реалността. Дори аз в момента основно сам се издържам, работил съм на три работи, за мога да тренирам, но по-късно за това. Да, да продължим хронологично, че ще объркаме яко хората. Да, започна да тренирам още по-усърдно след тия коментари. Много се озлобих. И аз в личен план имах проблеми в училище. Бил съм винаги малко по-изолиран, не съм бил толкова комуникативен. Сега вече това умение избива в мен повече да комуникирам, но тогава нямах много приятели. И спорта ме предвижи през по-тежките ми години в училище, в гимназията, когато съм бил самотен, когато не съм бил разбиран от родители, от приятели и така нататък. Спорта си ми беше отдушник. Начин да изразявам себе си, да покажа, че съществувам пред света. Да. То си е вид творчество, като се замислиш. Абсолютно, да. Да. Защото, примерно, аз тласкам с въртене и ротация, съответно. Да. И, примерно, теорията за ротацията е една и съща. Така. Един и същи принцип се въртят всички, ако ги виждаш, нали, по телевизията. Това центробежна сила ли е? Да, центробежна сила, комбинирана с вертикално усилие накрая. Но, като видиш, обаче, всеки състезател има собствен стил на въртене. И много, ако опознаеш характерите им, чрез интервюто или просто да си говориш с тях, ще видиш, че начинът, по който извършват ротацията, отговаря на характера им. Примерно, сегашният световен рекордьор е Райан Краузър. Той е психически много уравновесен, много спокоен, не е някаква емоционална личност. И го виждаш само как плавно ускорява едно такова спокойно, дори движенията му са едни бавни, такива мазни, дори бих казал. Да. Да, докато има, примерно, сегашния сребърния медалист от Олимпиадата и от световния шампионат тази година, Джо Ковач. Той лично ми е фаворит на мен. Да. Той пък е страшно екстровертен, страшно интензивен. Гюлито скачи, крещи, вика, блъска, тръжка. Емоционален е много. Да. И самото му въртение също е много бързо, много скоростно, много динамично, много експозивно. Така. По-малко техничен е от Краза, съответно. Да. И всеки си има някакъв негов начин да се върти. Първо, то може има един новозеландец, той обича да говори бързо. Върши всичко бързо, много е такъв динамичен в ежедневието си. И се върти основно на скорост тласка. Вау. Та всеки си създава собствен стил. Има малки минимални разлики в всеки един стил. И по този начин всеки има своята индивидуалност и я запазва. Тоест ти градиш себе си. Градиш начина, по който света виждате през твоето движение. Точно така. А на мен това много ми харесва. Ние с теб си говорихме за креативността. Да. Вчера, това е моят шанс да бъда креативен по някакъв начин. Беше си тогава и продължава да бъде до ден днешен. И да. Това е много просто я описа като поезия. Абсолютно. И аз си го представях, понеже, нали, съм гледал състезания, те винаги ползват този ъгъл малко отдолу, като се засилва. Да. То буквално никога не се бях замислял за това, разбира се. Да. Но всякото ми оказа, нямам търпение да седна и да си пусна да гледам. И отговорът ти за това, че света вижда теб и ти виждаш света през този занаят, това е изкуство, това умение. Свилен Начев, който е фотограф и беше тук при някои епизода, го описа също за фотографията. Да. Начинът, по който гледаш на нещата, които правиш, ги превръща в изкуство.
Спорта е изкуство, творчество, креативност. Абсолютно. Да бъдеш инженер също, не е нужно да си художник и каквото и да е. Начинът, по който гледаш на занаята. Просто нещата, които кажеш, страхотни. Абсолютно, разбирам те. А иначе, аз по принцип ти знаеш и по-добре от мен, ти си завършил счетоводство, обаче се занимаваш скоро на различни неща. Да, да, да. Аз уважавам религията, например. Да. Сега ще влезе малко. Една скоба ще отворим, понеже се завърза тук интересна тема. Аз уважавам религията, не съм свръхрелигиозен. Вярвам, че има нещо по-голямо от нас със сигурност. Ти носиш кръст, нали? Да. Да. Да, уважаваме и специално православното християнство, понеже на нас като държава, като култура, като народ ни е помогнал много да се запазим. Така, така, така. Най-малкото заради това заслужава да уважаваме тая религия специално. Ево. Независимо дали някой е набожен, трябва да признае приноса на православното християнство и манастирите по време на османското робство, например, абсолют, за запазване на нашето самосъзнание. Абсолютно. Дори да не си набожен. Един от любимите ми филми, понеже има много силно изразена мъжка енергия, това е Последния самурай. Да. С Том Круз. Да. И там главният персонаж на Том Круз, Нейтан Огран, той спомена, докато е пленник в японското селище там, как хората от момента, в който отворят очите си, тези японци, всеки един от тях започва да влага сърцето и душата си в това, което прави в ежедневието. Независимо дали е ковач, дали е градинар, абсолютно, дали е шивач, дали е нещо друго, те започват да се трудят по развиването на уменията си, които ги правят по-добре в това, което практикуват съответно. И това сякаш им предава смисъл на живота. Смисъл им на живота е да са най-добрите, възможно най-добрата си версия в това, което правят. И аз вярвам, че въпреки, че в Библията пише едни неща и така нататък, за себе си аз вярвам, че е моя роля аз да намеря смисъл на живота си. Да. Случай, че няма загробен живот и така нататък. И това не е този случай, да. И аз, това, което ми предава смисъл на моето съществуване, е да се развивам в този спорт, да творя по начина, по който творя. Да. Един ден след създателната ми кариера, може би ще бъда тренер, ще помагам на други хора. Така. Покрай спорта мога да давам добър пример на подрастващите, защото мога да бъда човека, от който аз съм се нуждал, като съм растял, съответно като пример, като идол, може би дори. Да. И това се е отговорно, между другото. В нашия отбор имаме малки момчета и момичета, които гледат на нас като модели за подражание. Така. И аз трябва да им давам добър пример. Не само да съм типичният глупав спортист, трябва да чета книги, трябва да им давам съвети за кариерно развитие, примерно да виждат от мен как се трудя да си преследвам целите, как се държа с околните, да помагаш на по-слабите от теб, нали, такива неща, понеже ти виждаш в нашето общество, за добро или за лошо, повечето хора от така наречени high life са някакви изпълнители с доста липсващи морални ценности и така нататък. Няма да казвам жанра, ти го знаеш. Не, музикалния. Той не е само той. Да, той не е само той. И повече се цени известността, отколкото чисто човешките качества в хората. Тоест, когато много млади момчета, при нас го виждам около себе си, когато търсят мъжки модел за подражание, те се обръщат към мъже, които изглеждат по-лъскаво, съответно с по-скъпи часовници, дрехите им са скъпи, обувките им са скъпи, колите парадират с някакви, с някакви материални неща. Материални неща. Но те не си дават стойност, не си дават сметка, че стойност на един човек не се измерва само по материалните неща, а по това с какво той може да допренесе на хората около себе си, какъв ефект има върху хората около себе си. Защото има хора, които са арогантни, например. Т.е. какво правят? Те бутат хората около себе си надолу, за могат те самите да изпъкнат повече, подкопават им самочувствието. А мисля, както си ти, примерно, с теб вчера имахме много яка динамика, ти ми казваш с какво се занимаваш, аз ти казах давай. Аз ти казах с какво се занимавам, ти ми казах давай, нали можеш, нали, вярвам в тебе и така нататък. Е, това е позитивен ефект върху хората около тебе. Ти им подхранваш мечтите, подкрепеш ги, даде ми някои добри съвети за живота в разговора. Аз излякох някои полуки съответно. Е, това е стойността за мен. Не някакви материални неща. Защото материалните неща, когато си стойностен човек, ти, ако това ти е самоцел, ако това ти е целта да имаш материални неща, ще го постигнеш. Не толкова трудно. Не толкова трудно. Просто това за мен е по-лесно постижимо, отколко да бъдеш добър човек. Да. То реално, аз не мога да кажа за себе, че съм добър човек, защото ако го кажеш, аз нямам... Ма защо? Защо да не можеш, човек? Аз също съм стигал до тази мисъл. Ами, защото според мен може да кажеш, че се стремиш да си добър човек. По-скоро. Това е по-правилното. Защото никой не е добър за всички. Реално, за един може да си много добър, за други може да си много лош. Да. То пък и няма как за всички да си добър. В крайна сметка, точно, да се обричаш на вечно страдание по този начин. Точно.
Обаче можем да се стараем да сме по-добри с всеки следващ ден. Да правим по едно малко добро дело всеки ден. Дали ще да пренесеш трубата с храна на някоя старица до седмия етаж, примерно. Да. Или нещо такова. Да отвориш вратата на някой, да му кажеш добро утро, да го питаш как си и така нататък. Това също е добро дело. Факт. Дори за някои хора това е много повече нужно, отколкото буквално да им помогнеш физически или финансово или каквото и да. Да, абсолютно. Харесват ми тия разсъждения и макар да се отклонихме и минахме през религия и мъжество, искаме се да говорим за всички тия неща и мъжества и прочее, защото чувал ли си го този термин, нали? Toxic masculinity. Токсична мъжественост. Даже имаме една тениска с този надпис. Така ли? Защо имаш тениска? С цел да иронизирам приписването на негативни качества на определени полове. Така. Ами, защото, примерно, всеки пол има така лоши представители. И двата пола. Те са, според мен, два. Съжалявам. Не съжалявай. Аз съм убеден, че са два. Да. Аз не знам за повече. Науката говори, че са два. Да. Така че всеки има право на своите убеждения, няма да съдя никого, но моите убеждения просто са такива. Да. Не задължавам никой да се съглася с тях, както аз не бива да съм задължен да се съглася с чужите. Разбира се. Да. За токсичната мъжественост просто има една тенденция в съвременния феминизъм да се приписват някакви негативни качества върху мъжкия пол, в частност. Така. Но в крайна сметка има и негативни женски качества, които аз мога да припиша и да ги нарека примерно токсична женственост. Но това няма да е правилно, да поставям всичко това под общ знаменател. И да, затова си направих така тенска, за да иронизирам тази терминология. Ама, т.е. искаш да кажеш, че има хора, които проявяват токсична мъжественост. Под названието, което му е наложено на това, да. Тоест какво значи това за теб, според теб? Че има задници, има и добри хора. Това точно е. Това е. И не може да кажем на определени лоши качества, че са типично мъжки, т.е. разве, че са токсична мъжественост. Да. Това си е, защото реално, както не е работа да казваме кое е мъжко на всеки, да. Защото всеки може да е мъж по свой си начин. Абсолютно. Има различни типове мъже, има по-студени, има по-топли. Точно така. По-емоционални, по-емоционално дистанцирани, съответно. Точно така. И въпросът е да се държиш добре с хората. За токсична мъжественост се дават като пример едни качества от сорта на да турмоиш сексуално жените, например. Тоест, не правиш неприлични намеци. Да. Аз това го приемам за проява на лош вкус и лошо възпитание, например, не за токсична мъжественост. Да. Въобще има с мъжете, първо. Аз не мисля, че ти би го направил, не мисля, че аз би го направил по такъв начин също. Или поне се стараем. Да. Не, то като си голям, като си двуметров, много здрав мъж, е по-трудно да не проявяваш тия неща. В смисъл такъв, лесно ти е да доминираш всеки и от мъжкия, от женския пол. Да. Да. Но е много по-мъжествено да си спокоен и мил с хората. Абсолютно. Да. И се цени повече. Между другото, ние си говорихме с теб за книгата на Джордан Питерсън. Да. 12 правила на живота, преди да започнем. И Джордан Питерсън в една своя лекция точно това обяснява за мъжете, че ти можеш да си звяр, можеш способен да бъдеш много груб. Да. Но това, което ти прави ценен е, че избираш да не бъдеш. Но хората трябва да знаят, че си способен. И това те прави по-ценен, съответно. Защото това е ролята на мъжа. Има си едни черти, които не случайно сме ги развили по време на еволюцията в половете. Тоест жените си имат техни си доминиращи черти, ние си имаме наши си, съответно. Съответно, начинът, по който комуникират мъжете, също е различен. Като се замислиш, според теб, при скандал между две жени и отделно скандал между два мъже, при кого е по-вероятно да ескалират нещата в физическа саморазправа? Сега, не знам. Сигурно... По принцип зависи какво ще се случи, нали? Да, да. Но примерно, и винаги имаш едно ново, като говориш с други мъже, че да. Запазваш едно ниво на... Запазваш добрия тон максимално. Да. Просто защото така сме еволюирали. Да, да. Като се замислиш. И сега друг е въпрос, че има хора, които това нещо просто не го контролират по никакъв начин. Не могат да се контролират агресията, съответно емоциите. Точно. И оттам нататък правят едни неща, прибягват до насилие, което не е токсична мъжественост пак за мен. Това е липса на култура пак, липса на сдържаност. Да. Такива качества. Аз това го има и при жените, като се замислиш.
проява на токсична мъжественост. Аз постоянно ми се случва да се срещам с много нагли жени, между другото, да, които правят намеци също сексуални. Да. Така че и те са, техните са много по-зле, защото принципно жените по-рядко им се налага да флиртуват с мъж, обикновено с тях флиртуват. Така, така. Съответно, техните флиртове са още по-низко посани от нашите. Да. Просто не им се получава, те не са свикнали да се налага. Това е интересно. Да. Като се замислиш е така, защото примерно ти за да привлечеш нечия женско внимание, се налага да, да си да говориш по определен начин, знаеш долу-горе, понеже си правил грешки в миналото преобщуване с жени и се учиш как да, какъв си се учиш на правилния подход спрямо тях. Да. Докато жените, колкото по-рядко им се налага да го правят, толкова по-слаби умения с това съответно. Няма нищо лошо. Това е интересна теория, може да помислим, но е факт, искам да кажа, че особено ние сме почти в едно поколение, нали? Почти, да. Да, 90-те. Ние сме израснали с модели на подражание от типа на Рамбо, Чък Норис, да. Жан-Клод Ван Дам. Бащите ни са ни казвали, не дей да плачеш, защото не е мъжко, мъжете не плачат. И момчетата, много сме потискани да изпитваме емоции, да ги показваме. Съответно, ни е много по-трудно. Сега ставаме мъже на по 30 и се учим да си проявяваме емоциите като хората. Да. Жените в това отношение са много по-добри човек. Абсолютно. Жените емоционално и заради еволюцията и за това, да, че са ги учили, но и се справят много добре с това нещо. Така че до някъде разбирам света с термина на токсична, да, мъжественост, но и аз мисля, че като теб не са кефа на неговото преекспониране, да, и насочването на ако си бял и силен хетеросексуален мъж и ако имаш и пари, които сам си изкарал, имам чувство, че са кън. Въпреки това, не отричам факта, че се случва обратното и че към жените има много голямо насилие, да, проявено сексуално и така нататък, да, че има зверски газове, но те не са, да, то не идва от токсичната мъжественост, а то идва просто от това, че са букуци и абсолютно, може да проявяват такива неща, но да. И е много по-трудно да се сдържа. Аз също се уча да съм по-балансиран, да не проявявам агресия и всичките неща, които бушуват в мен, нали, понякога. Какво ти помага да си по-сдържан? Какво ти помага да си контролираш емоциите? Има ли някакъв механизъм, който използваш? Ами, мисля, че първата стъпка към това е първо да осъзнаеш кои са ти демоните. Да го знаеш това нещо. И да осъзнаеш, че в определени ситуации омразата не е най-доброто решение, любовта е много по-доброто решение. Така. И когато изпаднеш в такава ситуация, е много ти трябва, ако е контролирана среда и си на семинар за развитие, където съм бил и се прати упражнение, това е един начин да почнеш. Но следващия е в момента, в който го осъзнаеш, в реална ситуация, да осъзнаеш, че в момента ще се ядоса с много и ще теглиш на някои едни майни и ще стане лошо или ще си арогантен към приятелката си или към, да, семейството. Абсолютно. Да. Трябва да го осъзнаеш и да спреш в точно момент. Поеми си дъх. Това да е проброй до 3 до 10 не са и случайни клишета. Да. И в този момент направи обратното. Да. И като го направиш 1 милиард пъти, то става, може и да станеш по-добре. Да. Но малко по малко ставаш човек. Габор Мате, май така се произнася, че то човек, скоро му слушах подкаста при Рич Рол. Той е на 78 години и вика, последните 3 години имам голям прогрес в това. Смятай. Мен? Да. Еми, цял живот се учиш по принцип. Да. Неизбежно беше с човек като теб да засегнем темата за токсичната мъжественост. Сигурно срещаш в ежедневието си. Всъщност срещаш ли понякога така, как да кажа, да отидеш някъде и прием хората да се респектират от външния ти вид, да се държат по-добре с теб или пък да ти агресират, защото си голям и як, примерно? Случва се наистина. По принцип аз много внимавам как се презентирам пред хората и как осъществявам контакт с тях първоначално. Да. Тоест, примерно ако е жена, приближавам се по-бавно към нея, да не, защото една масивна фигура, ако се появи зад нея изведнъж, да, я тупне по-раното, тя буквално ще се стресне. Да. Но аз се старая просто постепенно се приближавам да засвидетелствам присъствието си отдалеч, да се усмихна, да покажа, че съм позитивно настроен.
Да. И съответно тогава да започна контакта и да завържа разговор. Да. А сред мъжете, също аз се старая да се държа приятелски с хората, ти видя. Да, да, да. Но има хора, примерно, които отвръщат със същото. Отвръщат с уважение. Други хора по някакъв начин се чувстват комплексирани. Съответно, аз мисля, че просто са свикнали да са по-център на вниманието, може би, или, или чувстват авторитета си застрашен заради мен. Да. Типично по така наречените алфа мъже, да, най-често. Дори имал съм случаи по барове, някакви мъже, за да се покажа, че са много здрави, да ми се ръчкат в това. Да предизвикат. Само и само, да, но аз поръвам такива ситуации много ефикасно. Аз не се и напивам по барове, точно заради тази причина. То е смешно, но истината е, че има хора, които си имат техници, комплекси и желание да се докажат и така просто е. Дебнат момента, в който да видят някой поеда или по-здрав от тях пиян. Да. И съответно да, да вляза в конфликт с него и да ранят по някакъв начин. Да, така е. И аз имам, понеже от аз цял живот съм бил поедър от връстниците си, да, и хората около себе си. Не съм някакъв гигант, нали, на 1,90, има хора по 2 метра. Разбира се, да. Но все пак се забелязвам отдалеч, така да го кажем. Да. И съм си създал някакви мои механизми да се справя с такива ситуации, като видя, че нещата ескалират, примерно се дърпам на безопасно разстояние по някакъв начин. Естествено, като по-малък съм имал и случаи, в които съм я стигали до физическа саморазправа, с което не се гордя, не го препоръчвам на никого. Не препоръчвам. Да. И просто обаче не съм имал уменията да обезвредя ситуацията тогава. Точно. Това е, защото аз, както казахме, човек се учи докато е жив. Да. Най-доброто оръжие е способността да обезвредиш ситуацията. Да. Дори в много бойни изкуства, ако е инструкторите са умни, те те учат как да обезвредиш ситуацията. Първо, да. Примерно, ако ти кажат, нали, че изглеждаш зле или си смотан или нещо от сорта, можеш да кажеш, ами добре. Да. Примерно, повече случаи, понеже тестостерона в теб бушува и така нататък, да, и ти имаш его. От его стават повече неща. Те вчера си говорихме за егото. Егото е проблем, да. Да, от отказа да си преглътнеш егото. Но реално, какво печелиш, когато си надуваш допълнително егото в такава ситуация? Един конфликт, който потенциално ти може да му навредиш на човека много или той на тебе. И съответно, ти дори да той да не успее да ти навреди, ти пак може да навредиш на себе си, като, нали, може да имаш проблеми с закона, може да имаш проблеми с хората около себе си, ако се страхуват от теб после. Така че най-добре е да контролираш ситуацията, да си ментално равновесен, както казахме. И аз между другото се сетих нещо много интересно покрай токсичната мъжественост, ще върна малко назад, защото ти каза, да, има задници, които тормозят жени и така нататък, но замисли се, казва, това е токсична мъжественост. Да. Но ако една жена я нападне мъж на улицата, кой по-вероятно да я помогне? Друга жена или друг мъж? Кой ще може да я помогне повече? Сега, първо ми идва да кажа друг мъж, но не знам, според мен и жена също се притече на помощ. Ами да, но кой ще помогне ефикасно, смисъл реално? Ама то тук става просто до способността, чисто физически. Точно, точно. Защото най-вероятно, аз поне съм виждал много. Аз познавам стойностни мъже, приятели, имам стойностни около себе си. Разбира се. Почти всички от тях съм сигурен, че биха се притекли на помощ. Да. Съответно, пак не опира до токсично качество на един определен пол, а до лоши хора. Да. Лоши хора. Знаеш ли какво е това, човек, всъщност? Слабост. Кое? Да проявяваш. Да не си контролираш емоциите, да ги оставяш. Насилие към по-слаб човек е слабост твоя. Напълно съм съгласен. Това е твоя слабост. Нали? Напълно. Да. Съм съгласен. И, нали, желанието да предизвикаш по-силен противник, пък е желание да се докажеш. Да. Но пак липсва ти увереност в собствените възможности. Да. Аз не съм 1,90, 1,70 съм. И ако ме видят някъде нещо да изглеждам по-як, ми се случва на мен, дори във фантастико, човек. Един ми удари едно рамо във фантастико. Какво ми направи? Да. И какво да ти кажа? Само, че то просто даже не се ядосаш, ми ти става едно такова баси. Ама аз се ядосах. В смисъл, тогава бях на 22. Да, младите. И зелен още. Много се ядосах, но така суд, че бях с две момчета с твоите килограми и ръст и нищо не стана. Да. Те се засмяха и то се тръгна с подвита опашка. Да. Но какво трябваше да се сбием в магазина, защото да, двамата сме яки. Да. Смисъл. Да. Това е безумие, това е малумно. Няма нищо, не печелите от ситуацията. Това е абсолютна слабост. Да. Това е абсолютна слабост, проявата на нещо такова. И да, трябва да си признаем тия слабости. Защото Христо преди 8 години, да, на който ходи на фитнес, яко е с малко повече кила от сега, може би ще се комплексира от тебе с нощи. Разбираш ли? Може би ще. Макар че
Може би не, но в някакъв... Може би ще ми е тъпо. Да, може би, не знам, брат, то тестостерона, хормоните удрат, може би щях. Но с Христо сега по-скоро ще се изкефи зверски много, защото има някакъв пич там, не, той е супер якия пич. И по-скоро можем да си подкрепим мъжката енергия, братле. Mm-hmm. И това, че имаме изявена мъжественост и дори не знам алфа или какви сме или така нататък. Но защо да не използваме това с позитивно влияние на други пичове? Абсолютно. И да им обясним, че да се комплексар е тъпо и жените няма да харесват като се комплексар. Така е. Да. И да си много ред пилнат също няма да харесват. Е така, да, младото поколение. Дори ти откачиха по ред пил. Да, откачиха по ред пил. Буквално всеки втори ми се прави на ред пил специ, на спец по връзките и така нататък. Реално ред пил в основата си, чистия ред пил, има елементарно послание. Не е как да манипулираш жените, не е как да ги караш чувстват зле и как да ги омагьосаш, че са ти верни, дори когато си буклук. А в основата си ред пил казва, не преследвай жените, работи върху себе си, развивай се и те сами ще дойдат. Ама то... То буквално не ми трябва ред пил даже за да го кажа. Да, то, това се знае от преди ред пил. Да. И много от проучванията, които се използват за налагането на тези от ред пил, бих казал тези чисто и просто, защото те не са доказани неща, са съмнителни. Проучвания. Да. Наша, по който са проведени. Ти знаеш, стъдията се правят под път и над път. Абсолютно. И много е трудно да прецениш кое е проведено адекватно. Къде са спазени изискванията и така нататък. Защото те, реално 50% от проучванията казват едно. След това, след 5 години за още проучванията, отхвърлят предишните проучвания. Така че не може да си сигурен. Едно нещо, което мога да кажа, ако има млади мъже, които не следят, е просто да бъдат себе си, да работят наистина върху себе си, да не преследват жените, да не се стараят да са манипулатори, защото реално ти с манипулация изградиш ли си връзката, значи тя е базирана на лъжа. Край. Да. И рано или късно ще се разпаднеш, е гадно за всички. Да. И реално, ако трябва да манипулираш една жена, за да повярва, че си определен човек, а ти не си, съответно ти вредиш на нея, защото в един момент маските падат рано или късно. Да. Ай, като се замислиш, ти представяш си да живееш 20 години с една жена и да поддържаш един театър да разиграваш постоянно, да се правиш на какъвто не си. То какво съществуване е това? Реално аз дома ми искам да бъде храм, като се пребера да знам, че спътника ми в живота мога да му имам пълно доверие, да сме тандем в живота, тя знае кътните ми зъби, аз и знам кътните зъби. Да. И реално това е един храм на спокойствието, доверието, свиваме си гнездо заедно и създаваме бъдеще. А не да си играем на игрички и да играе някакъв ментален шах с нея постоянно, за да я задържа. Ментален шах. Пожелавам ти го това да... Благодаря. Да. Ще видим. Добре, кажи ми, човек, как замина за щатите? Да се върнем на това, което започнах, че така скоба отворихме. Да, тласка Гюля в България сериозно, нали, от младша нагоре. Постепенно се издигнах до върха в България, вече побеждах аз другите сметри. Да. Труда ми започна се отплаща, завързах контакти в САЩ с треньори, с специалисти в този спорт, с други състезатели. Започна да обменям опит. Как завърза контакти в САЩ? Много интересно запознавам се, между за което ще се радвам да споделя. Във Фейсбук намерих бившия световен рекордьор по тласкане на гюле, Брайан Олдфилд. Намери го просто във Фейсбук. И му писа. И му писах, той беше на 70 няколко години. Ти той е легенда, той е първият човек, който налага тласкане с ротация масово, защото преди това се е тласкало с гръб, с изтегляне, застанеш с гръб към посока, на която тласкаш и отскачаш на един крак. Това е било... Верно. Да. И той вкарва ротацията. Той вкарва... Ами, по принцип е измислена... Войсче е измислена от руснака Александър Бърлишников, но аз, моята теория лично е, че паралелно с него я измисля и Брайан Олдфилд. Ама... И Брайан Олдфилд се реализира много повече тази техника, така да. Че... Да. И се записах с него, писах му господин Олдфилд, аз съм страхотен фен, почитател съм ви. И така нататък, може да поговорим малко за хвърляне. На английски се пише, нали? И той беше много топло настроен към мене, защото бях писал на други топ атлети в този спорт, но те ме игнорираха, защото аз съм някакво лапе от България. Да, от Балчик. Да, от Балчик, нали, на кого му пука. Да. Обаче Брайан Олдфилд, Бог да го прости, уникална личност, веднага почнахме да се пишем. Той, понеже заради тежката си кариера, защото до 46 години се състезава. До 46 години? До 46, страшни контузии и влиза в инвалидна количка после. Майко. И по цял ден си е вкъщи и си пише, нали, на компютър. Това ме е прозореца към света, де-факто. Вау. И започнахме да си пишем, видеоразговор да провеждаме. Страшен ментор в живота ми беше. В този, буквално дължа, може би,
до голяма степен нивото, в което съм в момента ментално в живота и като спортист и бъдещето си като спортист също на него, защото той ми отвори очите за много неща, не само за спорта, ами и за какъв човек трябва да бъде живота. И аз тогава му казвах, нали, това ми е живота, обичам да тласкам гюле, дори в училище не се раздава толкова. И той каза, о, това е голяма грешка. Така ли? Той каза, това трябва да ти е живота, спорта, така е. Но трябва да си интелигентен, трябва да си начетен, трябва да четеш книги. Така. Защото вика, за мен хвърлячите са едни от най-интелигентните хора. Успешните хвърлячи са едни от най-интелигентни хора, които съм срещал. Жестоко. И каза, вика, за да можеш да общуваш на едно ниво с други интелигентни хора в живота си и да се обградиш такива хора, ти също трябва да си интелигентен, трябва да си начетен. Да можеш да говориш с тях за книги, за наука, за такива неща. Обща култура, философия, трябва да знаеш, да разбираш. Да. И аз се почувствах много тъпо, че съм разсъждал по този начин. Ти на каква възраст си в този момент? Девети клас. Буквално. Жестоко. Да, девети клас буквално. И тогава почнах малко повече да чета, наистина ми се събуди интереса. Между другото, първата книга, която прочетох през живота си изцяло, не беше нито Ян Бибиан, не беше Малкият принц, някаква детска книга, беше 1984 на Джордж Орвел. В девети клас. Аз прочетах след като завърших университета. Жестоко. Да, при мен се случиха просто така нещата и от тогава до днес съм голям почитател на Джордж Орвел, на Олдъс Хъксли. Да. Да. И реално той ме научи на доста неща за ротацията, за спорта също, как трябва да гледам на спорта като начин на живот. Mm-hmm. Той каза, това трябва да е част от същността ти. Не да е някакво хоби, не да е нещо, което просто ти харесва да правиш и така нататък. Трябва да го искаш повече, така както искаш да живееш, когато си на път да умреш, примерно. Така ми каза той. Да е част от съществуването ти, да се будиш тая мисъл, да си лягаш тая мисъл, да визуализираш както ласкаш, да визуализираш как успяваш, да визуализираш как чувстваш движението дори. Не просто да го виждаш визуално, а да усещаш в ума си. И аз започнах буквално всеки ден. Дори ми стана като втора природа. Аз правя нещо друго и визуализирам, правилно, както аз към гюле. И си ушлайфах техниката много в този момент. Усета ми към гюлето, към цялата ротация, към центровежните сили, към гравитацията. Много се промени. И от човек, който го бият по 5 метра, стана човек, който биеш другите. Да, с метри. И тук ти си направил национален рекорд после? Още не съм на гюлето. Имаме много още не съм, е много добър отговор. Да. Не, всъщност прочетах в една статия, че май мисля, че на 2 състезания си подобрял личното постижение. Да, всяко състезание съм си го поставил като цел да го подобрявам. И до година живот и здраве искам се добележа максимално до национален рекорд. А живот и здраве може и да го бие, ще видим. Защото в момента, за да стигнеш до Олимпиада, се искат страшни резултати. Спортът ни е в уникален подем, по-силна дисциплина. Нашата дисциплина не е била по-конкурентна никога в историята си. Да, в момента сме в златната епоха на тласкането на гребетон. Сериозно? Да, а този спорт има уникален потенциал. Може да се провеждат състезания на всякъде, на закрито, на открито, в молове дори съм виждал да се провеждат. В молове? В молове, в Германия, да. И буквално потенциалът е безграничен. В България също може да се развие, можем да станем доминантна страна в тази дисциплина. Просто някой трябва да изведе спорта в новата ера. И аз искам да съм той някой, например. Ти ще си, брат. Живот и здраве, благодаря ти за подкрепата, наистина. Да. Полагам усилия, не съм най-талантливия човек, но със сигурност знам, че се трудя много и нещата, през които съм минал за да продължа да занимавам с този спорт, са страхотни. Та се върнем малко пак. Почна да доминирам в България. Старша възраст отидах на европейски шампионат, където бях готов да вляза на финал, но една седмица преди шампионата паднах много лошо на една тренировка в Велико Търново. Там се вмъкнах на стадиона да тренирам с голям зор пак преди състезанието. Беше валял да дъжд предния ден. И какво се случва? Влизам да тласкам, правя един заграничен опит, влизам за втори опит, тръгвам да тласкам и стъпвам с левия си крак върху пръга, защото има един стопборд. Да. Прак на края на сектора за гюле, в който ти помага да се задържиш вътре. Така. И стъпих върху него, подхлъзнах се и клекнах рязко върху коляното си. Аз имах частично разкъсан менискус тогава. Да. И с парчета от менискуса, които ми се плаваха там между ставата и хрущява. И често ми блокираше коляното. И точно в този момент ми блокира коляното. И той е хрущял, доколкото разбрах от докторите, после се е закотвил там и е. Т.е. парчето от менискуса се е закотвил в хрущяла и буквално ми е изтръгал голяма част от хрущяла в коляното. Да. Страшна болка. Ти му разби. Надуми се веднага коляното, човек, не мога да си спъна крака на цяло, не мога да го свия. Отивам пред доктора и той казва ми. Лошо. Викам, аре, лошо ли? Операция ли? Не. На следващия имах състезание. Участва. Ами, 5 часа сутринта ставам, крака ми е балон. Да. Коляното ми. И викам, дигнах един приятел, ходихме да търсим денонощна аптека, взех си 5 вида противоспалителни
там дексофен, кетопрофен, да. Ибупрофен. Да, всичко е един коктейл брутален. И после от някаква денонощка си взех лед и се изстудях до 9 часа сутринта. Претъпих болката с противовъзпалителните и участвах и станах трети, мисля. При мъжете, при по-големите вече. Да. Тоест, както съм си старша възраст, т.е. до 20 години, бях 12 клас, участвах при мъжете, станах трети, бях доволен, въпреки че резултата ми не беше най-силният за годината, просто заради нали, обстоятелства. Малко форс-мажорни бяха. Но състезаваш при мъжете, човек. Да, това е доста сериозно. Да, и аз се годея с това, че никога заради контузия не съм си позволявал да пропусна състезание, просто защото боли, не боли, това е дългът ти. Нали? Ти си спортист, трябва да се явиш там. Да. И както да е, отивам на европейското, не бях тренал 2 седмици и малко се обърках подготовката, честно да ти кажа, защото иска да се тонизирам с една лека максимална штанга 4 дни преди квалификацията за европейското, за финала на европейското. И замехме за Гросето Италия. И там нещо ме удари яка мускулна треска. Наистина не можа да преценя липсата ми на адаптация към натварване спрямо по принцип това, което ми трябва. Защото по принцип почивам 1-2-3 дни, на четвъртия ден се състезавам и съм в топ форма и правя страшни резултати. Обаче тук не бях адаптиран към тренировка, която направих. Да. И не можах да се реализирам резултата от България, с който задължително влизах на финал. Беше съкрушително за мен, но знаеш какво става? Почва финала после аз, който го пропуснах заради тази грешка. Аз като тече финала на основния стадион, на тренировъчния стадион, аз тренирам. Вече тренирам и си казвам, който стане сега първи. Изтърва, да, но... да, който стане първи на това състезание, аз ще го бия след няколко години. Защото ще се срещнем с професионалистите. Да. Това ми беше фокуса. 2017 става това лятото. Буквално те се състезават, аз вече тренирам за следващото. Разбираш? Да. И се прибрахме в България и се чух какво да правя. И постепенно завалях едни предложения от университети в САЩ. Да. Предложение за пълна стипендия, за да се състезавам там, да съм студент атлет съответно. И имах предложение от Оклахома Стейт, Охайо Стейт, Флорида. Тия предложения заваляха защо? Ами, те си имат скаути. Всеки университет си има скаути, които скаутнахаме, да. Виждат социални мрежи и така нататък. Резултатите ти проверяват после в световните ранглисти и така нататък. И имаше предложение. По принцип, атлетите от България се ценят много. Даже в момента имаме доста атлети български, които са в България, се състезават там. Просто защото сме страна от източния блок, имаме много добра спортна култура. Спортистите ни са много дисциплинирани, повечето, които са на високо ниво. И са добре тренирани от ранна възраст, просто, защото имаме клубове. В Америка имат гимназиални атлетически отбори, почват по-късно да тренират. Да. А както ти казах, някои дисциплини, ранната специализация е по-добра. И съответно, за да може повече точки да печели атлетическата програма на даден университет, те си вербуват от Източна Европа определени хора за определен дисциплин, където знаят, че са по-доминантни. Да. И по принцип, аз понеже бях на три дисциплини, аз бях добър на диск, хвърлен на диск, хвърлен на чук, съм бил бивш национален рекордьор, да. И съм машина на гюле съответно. Да. Тоест, един човек, който е средностатистически състезател на три дисциплини, носи два пъти повече точки от един шампион на една дисциплина. Окей, окей, окей. И с твоята стойност като, като рекрутмент, като ново попълнение в университет, скача многократно, като си добър на три дисциплини. Може да си най-добър, да. Като имаш някакво ниво. Да. И заради това бях доста търсен. И съответно, страшни университети са ми писали, както казах, Ohio State, Oklahoma State, Florida University, са ме скаутвали. Имаше и още, аз вече не ги помня толкова. Да. И накрая се справях в един джуниор коледж. Да. Откачено решение, нали? Да. Сега, дори аз се чуя на себе си какъв акъл. Да. Но тогава бях доста, аз до ден днешен съм доста сентиментална личност, доста сериозен идеалист съм. И ми се стори, че треньорите, които бяха в този колеж, бяха по-млади, по-гладни за успехи, по-жадни за победи, да. По-мотивирани. Докато си казах, може би другите треньори в другите университети вече са по-олегнали, насмогнали са си на масрафа и няма да се, да се старая толкова при подготовката. Няма да я взема толкова на сърце. Аз винаги мечтата ми е бил да тренирам с треньор, който взима мен и моя успех при сърце, така както аз взимам неговата репутация при сърце, защото моя успех изгражда неговата репутация също. Да. Това е работа на треньора. И си казах, те пичове моите повярваха в мен, защото те първи ми отправяха предложение. По принцип. И си казах, тия пичове моите първи повярваха в мене, аз това го оценявам, искам и аз да им помогна, те искат да ми помогнат, ще им дам шанс, какво като е по-малко университета, какво като няма съм сред най-най-най-добрите, което е грешка, сега вече го знам. Но когато заминах за там, офертата беше пълна стипендия, аз няма да имам разходи,
всичките ми разходи за живот, като общежитие, като храна, престой, учебници, екипировка, всичко ще бъде покрито. Да. И като пристигнах там, мина се един месец, нещата се оказаха, че не са така. Да. Но стигнем до това. Пристигам аз, докато се оправя документи, всичко то беше голям хаос, защото от малък град като Балчик, да намеря агенция, която да ми помогне да се подготвя за изпита по-английски, като заминавам. Да. Да се подготвя документите, да си взема сертификатите и да ги изпратя до там. Да, то е цял процес, който ти си нямаш хал хабер от него. Да. И намерихме такава фирма във Варна. Там трябваше да държа TOEFL. Да. Тест по-английски, който да засвидетелства умението ми, реално да уча там, защото те ще се пръснат парите, но ако оценките ти в университета не са на минималното ниво там, което е, нямаш право да се състезаваш съответно. Okay. И т.е. те пръскат едни пари така за тебе. Да. И подготвих се сам долу-горе за този изпит и доста добър резултат постигнахме, ще беше 119 от 120 точки, нещо такова. А, доста добър. Направо го пръснах. Максимален. Да, направо го пръснах. Той английски си ми вървеше. Аз ти споменах, че даже за да се издържам покрай спорта да съм дал доста време частни уроци по английски език онлайн. Да, всъщност, да. Да. Мъщината от това вече като се върна. Аз мислих, че като се върна от Америка си почнах част. Тогава почнах частни уроци, но ще се върна. Преди да заминеш. След като заминах, се върнах от Америка. Да. Когато се върнах от Америка, започнах частни уроци. Да, окей. Okay, но стигнем до това. То там период, то е доста неща вече. Да. Но да, случиха се тези неща и заминах за Америка. И то аз пътувах януари за пролетния семестър. Да. И тръгнах от Варна, минах през Лондон, от Лондон летях до Нью-Йорк. И като каснах в Нью-Йорк, то тогава, аз ти споменах, беше мисля, че то това е 2018, беше най-мощната зима от доста време насам. Виелици, снегове, градове без ток в Америка. Да. Имаше 5000 полета отменени от източното крайбрежие, където аз всъщност каснах. Wow. Един стрес в мен, сега моя поле ще го отменят. Защото аз, нали, от обикновено средностатическо семейство в България нямах пари да се застрахувам билета и да се застрахувам следващи, примерно ще ме настат на хотел задължително, ако нещо стане. Da. И така нататък. Целият този процес ми беше доста чущ. Не бях пътувал толкова. И голяма паника, човек. Кацам на летището, то няма хора. Такова голямо летище празно, защото отменени полети. Да. Празно, студено, защото имаше едни автоматични врати, де се отварят постоянно, ставаше течение. Аз имах 9 часа престой там. Само момче, так му завършило, не излиза от малкия град толкова често, като да. Момчик. Беше си голям културен шок. Абсолютно. И цяла вечер аз стоя там, не мога да свържа с родителите, защото Wi-Fi беше ужасен. Да. Летището в Нью-Йорк, да. В Нью-Джерси. Надявам се, че си оправили Wi-Fi, защото ако пътувате към Нью-Йорк, запасете се с някакъв мобилен интернет, не знам, защото там Wi-Fi беше ужасен, когато аз бях там, да се го правя. Да. Но нямаше как да се свържа с семейството ми, да им кажа, че съм окей. Okay. Имаш си само едно листче с номерата на консулството на България в Нью-Йорк, защото е така за всеки, че ако нещо се оплеска жестоко, да мога да потърся помощ. И чакам. Много ми се спеше, защото аз последните дни не бях спал заради трансферите по личта и така нататък. И буквално се спомням от страх, защото минават някакви хора, там нямаше английско говорящи, да, чистачите бяха мексиканци. Вау, да. Да, и аз някакво си кажа, няма никой, който да питам. Питам го, то полет, какво става с него и те ми казват нещо там на испански и аз съм нищо не разбирам. Да. Да, и съответно дойде вред да поспя малко, но то такова течение, аз върта ми замръзна, цели замръзах и само съм се гушнал, седя на пейка и съм се гушнал куфаря, спия на него, нещо от страх да не ми го откраднат, знам ли? Да. Може да стане нещо. Да. Да, и се разхожах после с летището, с някакви хора се запознах, с някакъв кубинец с кожено яки, се изпращаше майка си на някъде. Беше като по филмите, говориш като Ал Пачино малко такъв. Да. Нали, вика за полицаите Ден Пигс, нали, някакво такова. Да. Иначе много ме хареса, той ми помогна да си заплати. Нали, външният вид е много така объркваш по някой, може да кажеш грешно. Приличаш на някакъв трафикант газето, наистина. Да. И обаче ми помогна, защото бяха ми блокирали картата. Дебитната карта на летището и аз не мога да си платя да си чекирам багажа. Wow. Което беше много кофти. Да. Обаче аз не знам, не съм пътувал, наистина беше ми тъмна Индия всичко. И се оказа, че има някакво гише наблизо, където може да дадеш $20 брой, примерно. Да. И те ти зададат така карта за еднократно плащане там. А, жестоко, да. Да. И той ми помогна, нали там. Да, обясни ми, цак-цак. Платих аз и газ към гейта си да чакам летището. Обаче имаш закъснение, нали, заради бурята, съответно снежната. И аз наистина много ми е мъчно за дома, нали, но такова леко със сълзи на очи съм малко, защото да. Толкова далеч. Нали, аз се тревожа по-скоро за тях, защото аз съм свикнал да съм покрай тях и си мисля,
нали, ако стане нещо семейство ми, какво ще правя, не мога да им помогна от тук, докато се прибера. Да. Някакви такива неща. Нали, аз толкова не се представям за себе си, колкото за близките си тук. Да. И когато стигнах на гейта, имаше да чакам доста време. И до мен седна един старец, тъмнокож. И се запрекарахме с него. Той се оказа, че е ветеран такъв стюард по полет е летял цял живот. Нали стюард се казва на български? Да. Да, не е flight attendant е на английски. Да, да, да. Да, да. Такъв стюард е, който е летял цял живот по самолети от 40 години. Каза. И буквално ми разказва ми доста неща от професията си, как е ходил в Пекин, в Токио, Милано, Рим и как винаги като каснат имат два дена престой там преди следващия им полет. Да. И имат шанса да разглеждат града, осигурено жилище, хотел осигурен имат също, разглеждат града, запознават се с културата, това е страшен опит в живота, пожелавам го на всеки, ако има шанс. Wow. И си говорихме неща и аз, понеже видях, че много опит има в живота, много неща е видял и му го питах, добре, какво може да дадеш като съвет на един млад човек като мене за започта си в живота, примерно? Клише, нали? Да. Но пък от всеки може да даде различен отговор и от всеки му научи нещо, според мен. Да. И той ми каза, ми моето момче вика, за вас, младите, най-важното нещо е уважението. Към уважението, ли? Той вика, да, уважението към по-опитните хора във вашите ниши, във вашите професии, във вашите начинания. Защото, вика, вие, и аз съм бил така като млад, вика, но не е правилно, защото вие си мислите, че знаете всичко. Не сте склонни да изслушате човека от среща и да приемете, че може би той знае нещо повече от вас, тъй като е бил повече години в този бранш. И съответно, вие рискувате и правите същите грешки, вместо предварително да научите за тях и да ги избегнете и нали, да достигнете още по-висок ниво от човека, да, който ви помага съответно. И вика, най-доброто нещо, което мога да ви дам е слушайте се повече в съвети на по-възрастните и по-опитните от вас. По-опитните. Да. И съответно, нали, аз го разбирам сега още по-добре, защото дори да е нещо, което го знаеш, начинът по който ти го обясни, може да ти помогне да го избегнеш. Да. Наистина да го избегнеш. Защото като се замислиш, сигурен съм, че и ти в твоята професия също си допускал грешки, които ти знаеш, че ги има и ще се ги допускат други хора, да, но просто някакси не ги взимаш на сериозно. Абсолютно. И после съжаляваш, не? Да. Та и аз съм бил така. До някъде не съжаляваш, защото се научил, да, но можеш да не, да, ги допускаш. Можеш да ги прескочиш, можеш и да се сблъскаш с нещо по-ново. Да. И там вече като се объркаш, да, научаваш нещо ново. Наистина. Абсолютно, да. Да, и както и да е, мина си полета, после каснах в Чикаго, от Чикаго, маля в Чикаго, каква ситуация имах. Буквално, аз защото съм такъв голямо летище, разглеждам. И се чуя какво става, нали, отивам да си хващам асансьора, нали, нагоре, се качвам на едното помещение там. И не, всъщност ескалатора не работеше, точно така. Да. Аз мисля, някакви хора не искаха един бутон, той се включва за малко, се качва догоре, нали, да не хаби ток явно. Да. И си спомням как отивам, нали, ще натискам копчето. Обаче аз съм малко по-висок, не знаеш. И виждам едно червено копче. Пусна алармата. И така викам, айде, бас е голямото копче. Няма как да го пропусна. Да. И го натискам, по едно време почват и аларми покрай мене. Противопожарен човече. И поглеждам надолу, виждам под него е копче за ескалатора. Да. Натискам го, газ нагоре по ескалатора и само зад мен гледам някакви хора с пожарогасители бягат. Дим да ме няма, разбираш. Тъмен балкански, балкански субект, да. Боже. И газ към гейта. И бях председен, защото огромно летище не мога да се намеря гейта. И аз съм дете още, буквално тогава много детско мислене имах все още. Да. И се срещам с една полицайка, беше много добречка, по-едричка женичка, беше така, много лъчезарна, много добречка, много съм благодарен до ден днешен. И викам, нали, много съм председен, не мога да се намеря гейта, ще си спусна полета. Да. Какво ще правя? И тя, нали, беше много добречка. О, вика, няма проблеми, сладкище, нали, така ми говори. Ето е там, виждаш табелата, е къде ти е гейта, то си е билета, давай, нали, на там, всичко хубаво ти желая. Беше много мило и много ми помогна да се успокоя в този момент. Да. И пак опираме до това, че като си добрината човек, добрината прави всичко по-лесно, да, в живота. И тръгнах, стигнах до там аз на гейта. Там се заприказвах пък с един авиоинженер, защото самолета ни закъсня, защото имаше някакво замразяване там по кривата, не знам с който отстраняваха. Пак с тия бури ледените, да, и снежните. И се заприказвахме с него и каква тема подхванеме. Около нас стоят хора по пейките и ние си говорим за падащи самолети. Съответно. И го питам, нали, ако тръгне да пада, някакво се направи. Да, вика, няма смисъл да се пресняваш, даже вика. То ще падне. Няма смисъл, да. Тръгне да пада, край. Добър съвет. И си говорихме с него и ми обясняваше житейския му път, как всъщност е искал да става браснар първо.
това му било мечтата, обаче пък случайно решил да избере да учи заедно инженер или нещо от сорта, нещо, кое ми разказа. И вика, сега не съжалява, защото му е по-интересна работата, работи в някаква компания, проектират нов самолет, така ми беше казал, за Boeing май, да. И... Доста интересни истории си и да. Съдби си срещнал да. Само по пътуването в щатите. Да, ами човек, за да се успоки, какво ли не прави? Завържваш да, повече разговор. Да, т.е. ти си бил доста стресиран тогава. Да. А ти изкара една година там, нали? Една година, да. По план трябваше, по план да, трябваше да, си... да се уча доста повече. Мисля, че към 6-7 години, нали, там медицина да се изкарам и така нататък. Но всъщност медицина ли? Ами аз исках да специализирам в медицината, съответно. Имаш там реално курс по биология или какво се водиш на българския, да. Съм сигурен, който те подготвя да влезеш в по-голям университет, вече да специализираш нещо свързано с медицина. А, окей. Да, в този колеж. И това ми беше амбицията. Да. Влязох с това, пръснахме по биология, буквално много учене имаше, наистина и термини, аз имам страхотен английски. Не го казвам да се хваля, просто така, да, ще преподавах английски. Да, да, да. Но и на мен беше трудно. Аз буквално с четен учебника, отлявам ми е лаптопа с речника. Е, да, то и на български да учиш пак терминология. Да, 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 да. То на български е трудно, точно, да. Точно. Пак какво стана? Тоест имаш амбицията атлет, лекар да бъдеш. Ами, реално не знам защо така стана. Да. Никой не съм си мислил, че ще бъда лекар. Да. Но просто... Така ме грабна тая специално, защото имаше биология в нея и така нататък. Да. Като спортист това ми беше интересно доста. Разбирам, да. И си казах, нека това ми е интересно. Нека добър съм в него, ще пробвам, да. И голяма грешка. Много учене имаше. Пръскаха ме от учене буквално. И като отида в университета, той реално треньора ми ме взе там от летището. Закараме в колежа, взех си неща от магазина, нали, там да си заведа общежитието. Съквартиранта ми беше мексиканец, с него много се разбирах. Той беше от крос кънтри отбора. Маратонец беше такъв, бягаше. Шаркен, да. Както се казва. Да. И между другото най-много се разбирах именно с тъмнокожите мексиканците в Америка. Може би защото аз съм чужд малко и те са свикнали, нали, да приемат по-лесно хора чужди по-различно от тях. Интересно. И им харесваше, че съм от друга държава с различна култура. Да. Даже тъмнокожи са ми казвали, че вика, ти не си бял. Да. Защото? защото ти имаш култура, а тук белите нямат бекграунд, нали, култура и такива неща. Така. Да, аз казвам, вау, това е дефиницията за бял. Грешни неща съм учил, викам, значи. Тоест... Това е някакво разбиране там при цветнокожите, че местните бели да, не са... са хора без култура, да, защото точно. Са от много млада държава и всичко е така да. Melting pot, нали? Точно, а те имат происход примерно от Африка, имат си да, cultural имат background. Да, имат корените от векове назад и така нататък. Да. Много векове. Да, а пък мексиканците, те са бачкатори като българите по принцип. Да. И много се приличаме с тях, аз се очудих толкова... като култура, като менталитет имаме доста голяма прилика с тях. Mm-hmm. Много им се възхищавам, между другото. Аз един ден искам да посетя Мексико. Страшно работливи хора са. Много принципни. Да. Семейството ценят много. Да. Също. Те са религиозни доста също. Някои от тях, да. Някои от тях, да. Културата си обичат много. Кефет се приема, когато ти я уважаваш също. Да. Добре, а защо остана само година в щатите вместо повече? Ами, по принцип, оттам взех много добри неща от Америка, наистина. Има шанс да се срещна с уникални личности в нашия спорт, с легендарни треньори, с олимпийски шампиони, които са създали. Треньори, които в момента имат елитни състезатели в световната лека атлетика. Даже някои от тях ми казаха, че са чували за мен, че са ме, че са ме виждали видеа. Даже Дон Бабит е легендарен треньор. Той е главният треньор по лека атлетика в Джорджия университет. Така. Университета на Джорджия. Да. Университет в Джорджия точно така беше. Той е тренирал Рис Хофа, това е олимпийски медалист, тренирал Адам Нелсън, олимпийски шампион, световни шампиони, медалисти на световни шампионати. Легенда е, специално в тласкент на Гюле, като да. Тренер. И се срещнах с него на национален шампионат в зала, който беше. Да. Той къде беше? На щатите. На щатите, да. Да. Къде се класирах, това между другото, там е явно се доста се уважава да се класираш само за национален шампионат. Така, защото, така. Ти като се замислиш, Америка е като Европа, ти всеки щат, ти са 50 и колко. Да, ти само да се класираш, конкуренцията е огромна. Да, конкуренцията е огромна и примерно ти се водиш All American. Да, ти грамота и всичко, да. Че си All American, защото това си е постижение. И се класираш за там, ти първо минаваш
regional championship, имаш регионален шампионат там на щата, примерно. После имаш конференс там с близките щати. Трябва да се класираш на високо в регионалния шампионат. Най-добре го спечелиш. После в конференция трябва да се класираш нагоре също. В конференцията. Там, де са съседните няколко щата и твоя щат. Така. И после от конференцията, които са най-високо класирали се и получаваш шанс да отидат на национален шампионат. Така. Да. И съответно аз се класирах и примерно там се участвах на хвърляне на тежест. Weight throw. Това в България го нямаме там. Те си го измислили, за да има представител на хвърлянето на чук. Да. В зала също. Той е на много къса тежест, 16 кг тежи. Mm. И лети по 20 на метър, примерно. И се хвърлят като чук, въртиш се 2-3-4 пъти. Okay. И хвърлях това. И тласка гюле там, съответно. И се класирах. Имах прилично класиране. В топ 8 бях на тези дисциплина зала. Браво. И реално там се запознах с Дон Бабит. Говорихме си, викам, аз поснявах как да се запознаеш, но виждам го как стои там с едно от светилата в нашия спорт. Да, трябва ти да го поздравиш. Да, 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 просто да му стисна ръката, това е Господ. Да. Съответно. Да, да, да. И, нали, видях го и отидах, нали, казвам, господин Бабит, аз съм Христо Банков, така се казвам, аз съм огромен ваш почитател, много се възхищавам на вашите тренировъчни методи, на философията ви, подхода ви към спорта. Но още рано да работим заедно един ден, му казах. Ева. И той каза, ама, вика, аз те познавам, аз те следвам, вика, във Фейсбук и в Инстаграм. Да, скандал. Да, човек, и аз съм mind-blown такъв. Да. Много добре ми, много приятно ми стана. Да. И си приказвахме за спорт, за дисциплина, за отдаденост, за методика, дори си говорихме малко. Беше много готин и той каза, аз се радвам един ден да работим с тея наистина. Но така случайно се задържах дълго в Америка, но един ден, когато стане елитен състезател, ще отида на лагер да поработя малко с него, защото има какво да се научи. Та и с него говорих и с тренировъчния партньор на тогавашния действащ световен шампион, на Джо Кович, тренировъчния партньор, Кърт Робъртс, мисля, че казваше. Не, ако това е Стронгмен, глупости говоря. Да. Как беше? Той беше Кърт, ама забравихме името. Просто го знаех по физиономия в социалната мрежа. Okay. И той беше станал треньор в един университет също. Беше пенсионирал в спорта и с него си поговорих, му казах, ей, нали, много си ме вдъхновява с клиповете, които си постава и така нататък. И това много му стана драго. Вика, you made my day. Нали, да. Направи ми деня направо. И си говорихме и така нататък. Той също проявяваше интерес, можеше да ме вербува в него университет. Да. И пак, нали, може да направи трансфер от сегашния си колеж. Искахме в Оклахома Стейт Юниверсити и в това. И примерно имаше още един, дето го забравих вече. Но там скаутите постоянно работят. И то малко е, доста е шейди, защото реално на хартия треньора от другия отбор няма право да говори с тебе. Обаче? Обаче те плащат примерно някой от отбора си да ти каже, ей, готвим ти офертичка за тебе, там пълна стипендия или 80% стипендия, да. Нали, да знаеш, трябва да посетиш само колежа. Да. Да дойдеш на посещение до ден, но те ти поемат всички разходи, като тиш на посещение. Да, ела до там, ти покажем базата само. Да. И, нали, доста зад кулисия се случват. Да. Но това е Америка все пак. Всичко е пари и класиране и такива неща. Mm. И това, което ми хареса там е, че ти си точките, които носиш. Точките, които носиш. Не си личността Христо Банков, примерно. Да. Не си човека, който стои за тези точки, ами си просто един лист хартия, толкова точки носи, толкова допринася за програма, толкова пари носи, толкова пари му даваме, напечалба ли? Да. Съответно. Ако се контузиш, вече не си. Вече не си доходоносен, моите си пръст стипендията. Зависи колко сериозно се контузиш. По принцип имаш право да си редшъртнат една година. Да. Но има и вратички, които могат да те прецакат и покрай това. Да. Така че да. И класирах се добре там. Треньора ми обаче не беше това, което очаквах. Треньорите ми в Америка не бяха това, което очаквах. Те не бяха толкова отдадени. Не работиха в моя полза, не искаха да тренираме достатъчно често, а бях свикнал да тренирам много като замина за там. Да. А те ми казаха, защото беше и по-беден колежа, да. Те ми казаха, нямаш право да тренираш по два пъти на ден, примерно. Да. На хартия, защото на Ленсия имат някакви правила, там, колежанската им организация за спорт. Да. И аз съм такъв, как бе, как един път на ден, как ще ги бият тези машини? Да. Имаше страшно добри момчета, танци се състезават, ме бият много метри наистина. Да. Елитни си бяха. Да. Ако дойдат в Европа, могат да се медалист на европейското. Така. Да. И аз към няма как да ги бием. Пак аз знам, че тренирам по два, по три пъти. Но това е, защото имат пари, могат да си плащат където трябва съответно и да нарушават тия правила. Там също има корупция. Да. Нали, не са някакви. Не е като изряди. Да е идеален. Да, има как свят. Знаят много добре как да заобиколят правилника, като имат пари и си го позволяват. Та, аз бях скандализиран от това и буквално отивам. Сутринта рано, примерно, някой път ми се да ставам рано да тренирам с тренера ми с отбора. И аз, примерно, отивам в фитнеса.
Да. Нали, реално отивам в фитнеса и изплащам, за да тренирам после с напъня втората тренировка. За да може, нали, да съм конкурентен. Смята. После пък се оказа, че стипендията ми няма да е така, каквато я договорихме. Да. Там съм си виновен аз, защото не съм си прегледал договорите достатъчно добре, съответно. Не съм прегледал условията достатъчно добре и съответно те очевидно не са имали добри намерения, защото са ми бутнали такива договори. Да, имало подвеждаща клауза. Имаше подвеждащи клаузи, да. Които ме възпрепятстваха да взима пълния процент от стипендията. И съответно, наложи да работиш. Наложи се да работя, за моя си платил общежитие, защото иначе щях да ощетя семейството си много, с много пари. Да. 4000 долара, 4000 долара ми беше за семейството общежитието. Да. Това български пари си беше към 8 бона. И какво работеше? Ами, понеже съм с студентска виза, нямам право да работя извън кампуса си. Да. На университета и трябваше да работя по часово на няколко професии там. Работил съм, чистил съм кенефи буквално. Да. Туалетни съм чистил, буклука съм изхвърлял, прекопавал съм скочища там като поддръжка на, на базата спортната съм работил. Да. Обръщал съм пясъчника, забил съм колове, примерно да държат и там дюшеци, не знам си какво. Нареждал съм тухли, като сме правили ремонт на кръговете за тласкане. Да. Билети съм продал за мачовете по баскетбол. Там помагал съм на ученици по информационни технологии, то се води tutoring. Да. И съответно и други неща. И други неща съм правил. Нелегално тук там съм пренасял мебели. Също да, заплащане. Хамалски. Да. Услуги. Това да. Върви. И как се справяше? И всъщност как се чувстваше човек? Другите състезатели, предполагам, че повече не са работили. Не бяха работили. А, всъщност и в самия отбор, аз също като пристигнах, беше доста негативно настроението спрямо мен, защото аз после разбрах защо. Мои приятели, които създавах там, в крайна сметка, ми разказаха, че в същия колеж беше национален шампион на Испания. Да. Гари Гармендия. Да. И той реално, като му каза, че ходя там, да. Той направо изпаднал в нервна криза. Стига. Защото казал, че аз не съм свикнал да не съм най-добрият в отбора, който съм, това не мога да го преживея. Той казваш по-добри резултати да, от него и. Да, и се почувствам много застрашен. Ага. Това ми го казаха, че той дори е говорил на висок глас при събрание с треньори и с другите състезатели. Вау. Да, и другите, и той втълпил на другите състезатели, че едва ли не треньора ще гледа само мен, няма да им обръща внимание, че ще се последна дупка на кавала. Доста крехка психика. Доста. И ще стигнем до момента, в който тотално. Имах своя сладък триумф над него. Кога, кажи? Ами, реално, докато една вечер в столовата, докато ме е нямало, защото имах две слаби подред състезания, защото ние там всяка седмица имахме състезания. Всяка седмица, като мечка в цирка те разкарва. Да. С автобуса, газ към съседния щат. Състезания. Да. И буквално в столовата една вечер, в която аз бях легнал рано, даже не бях гладен, защото работя, тренирам, уча, да. Бях много изморен. И се лягам и той се събрал с отбора по лека атлетика, 50 човека там си хапват на масите. Той казва на висок глас, нали, аз ще бия Христо да. На летния национален шампион, защото аз го бих навсякъде. Но просто имах тенденция ми пада резултата две поредни състезания. Той да, и той се решил, че това е. Да, и каза, ще го съсипе, нали, де-факто. И си, мой приятел, AJ, той се казваше AJ, той беше също гледоскач, хвърляше чук. Да. И му каза, добре, дай го запишем на тази салфетка, нали, ще го казва да не се отметнеш. Стига. И го записаха, записали са го на една салфетка с подписи и всичко. И аз после му казах, AJ, дай ми салфетката. И аз се взех. Да. И като го бих лято на националния шампионат с много метри, му казах, ето. Ето салфетката. Нищо повече не съм му казал. Да. Просто ето ти загуби. Фак, ще. Ти загуби. Това е малко его, но заслужено. Ами, общо взето, Паганини мисля, че го беше казал това Ивана Баджиев съм го чул това, че най-голямото отмъщение е големия успех. Аз не искам да му вреда на него, искам аз да успея съответно. Точно така. А ако него го дразни моя успех, това вече си е негов проблем, нали така? Точно така, мен. Да, аз не искам да вреда на хората, искам аз да съм щастлив и да се развивам това. Да. И в крайна сметка тренерите ми доста се бяха настроили негативно и те към мен в един момент, защото нали аз не си мълча за нещата, които виждам, че са наредни. Малко се прецакаха, с стипендията ме прецакаха. Да. С тренировката, с методиката беше много зле, несериозно да. Отношение. И просто в един момент аз бях сам, аз се готвих сам. Ти си държаха повече на техните създатели, които са от да. Техните краища. Примерно тренирът беше от Балтимор. Да. Имаше мълче от Балтимор в отбора. Той постоянно го натискаше да ме бие, съответно да е по-добър от мен, да има по-голяма стипендия, да го се отворят повече вратички на него, да изпъкне. Да. И не идваше на моите тренировки, не идваше ми гледа техниката, не идваше да гледа как дигам штанги. Просто си гледаха си там, коляха с техните планове и така да. Нататък. Но така е като си чужденец, дори в Америка, където е по-толерантна държава към чужите. Нали, гледаха малко с насмешка на мен. Те им казаха, ти от Босна ли си или от
Къде? Вика, още сте комунисти там, са ми казвали. Да. Имате ли прямо кетчуп в България, ме питат някакви неща? Не, сега, това е да, толкова клише, човек. Често казвам. Имаше едно момче в отбора, което баща му беше милионер, някаква застрахователна компания имаше и постоянно се бъзикаше с тези неща. Да. Аз казвам, хубав електронен часовник имаш. Значи, че българин го измислил. И се хвали там, че били ходили на луната, са кацали към луния модул. Кой го проектирал, знаеш ли? Българин. Да. И те нали сте ме гледате така. Да. Но не съм оставал дължен в никакъв случай, защото аз много мразя да се подиграват с културата ми, с държавата ми на програма, защото вярно, имаме си проблемите. Не сме перфектна страна, в момента сме в труден период, имаме кризи, демографска криза, корупция, да, такива неща, но където те пак ще тече. Да. И ще се оправим рано или късно. Самия факт, че ето ние с теб си говорим, имаме си амбициите, всеки от нас се труди в тая насока. Точно. Има надежда. Има надежда след 20-ти на години, аз съм сигурен, че ще тръгнем пак напред. Mm. Специално всеки просто трябва да прави с любов и да се стара да е най-добре в това, което прави. Абсолютно. Е най-добрата си версия, съответно. Да. Тоест, защото ти можеш да допренесеш много с това, което правиш. С подкаста ли ще, с професията ти ли ще бъде. Mm. Аз съответно с спорта имам шанса да вдъхна надежда на много хора. Mm. Да им вдъхна надежда, че мечтите могат да се сбъдват, независимо от всичко. Това ми е мечтата, наистина. Да, освен да отида на олимпиада, да спечеля медал, с това нещо от 10 на години си го мечтая и се трудя постоянно в тая насока. Аз искам с успеха си да накарам и други хора да повярват, че могат да се случват нещата. Защото това е ролята на спорта е това. Да вдъхва кураж, да обединява нацията, да обединява хората около каузи, около успеха дори. Това е отговорността на един спортист. Това е нашата работа. Това е да забавляваме хората и да ги обединяваме. Това е за мен. Поне. И да даваме добър пример. Много е важно. И да, общо взето, дойдохме, стигнахме до летния национален шампионат. Там спечелих два бронзови медала. Един е нахвърлен на Чук и на тласка на Гюле, другия. Съответно, беше невероятно усещането да държа си ги в едни плаки си имам. Си ги държа в къщи. Националния шампионат на Америка. Да, да. При това юноши или мъже? Кое? Мъже вече. Вече съм, мъже, вече да. Съм мъжете, вече съм 19 годишен. Жестоко. Да. И пред това, нещо аз вече сега край връща се в България. Защото съзнах, защото там наистина базата материалната беше уникална. Да. Зали, отопляеми. Това нещо, дето е някакъв блян за нас в България, да имаш отопляена зала през зимата. Да не ти измръзват краката. Да, ръцете, краката. Страшни неща съм правил тук. И там имахме всичко това на готово. Олимпийски щанги, чисто нови комплекти, удобни за трениране. Фитнесът им беше като фитнес. Уредите, чисто нови, престижни гюлета, такива трудни за намерение от най-скъпите. Кинезитерапевт стои и гледа през цялото време на тренировка. Да. Залата ме буквално. Офиса му е точно в залата, в която тренираш. Да. Буквално те заболява пръщчето и отиваш при него и ти го превържа. Нещо, да. И това, което забелязах между другото е, че тук в България сме много жилави копелета. Да. Защото сме свикнали да тренираме в много тежки условия. Да. И примерно мен ме боли глезена от две седмици. Аз отивам тренирам всеки ден, няма проблем. Там, докато ги заболи нещо веднага, дай ибупрофен, някаква манипулация да направим, да ме излекуваш. Да. Спират да тренят почет по 5 дни, веднага. Да. И навън като е под 15 градуса, под 15. Не ги изкарват да тренят изобщо. Ужас. А ние тук тренираме на минус 10 градуса зимата. Да. И до минус 15 сме стояли с вятъра в Вълчик. Да. И първо, да, наистина риска от контузия го присъства постоянно, ти просто нямаш избор. Да. Или почуваш и не се развиваш, или рискуваш контузия, която му те върне назад година, месец, година, или нищо не правиш, де факт. Да. И ние решаваме да рискуваме, съответно, и да прогресираме. Случват се инциденти понякога, контузии, но се справяме. Да. Там наистина хората им паряше под опашката заради мен, защото те си казват, аз не мога да скатая, той е тренер. Да. Той е тренер. Аз първи отивах зад и последен се тръгвах. Да. Така ми беше залязана дисциплината, защото аз знам, че от дома ме чака семейството ми, те искат. Нали, аз искам да им помогна, аз искам да успея спорта, да имам финанси, да разполагам с пари, да им променя живота към по-добро, да ги подсигуря. Да. На това си е отговорност, нали, спорта си го обичам, много го обичам, но естествено, когато искаш да си успешен в нещо, и особено като е спорт, ти знаеш, че имаш пари, а тия пари ти помага да направиш живота на хората около те по-добър. Да, нали, освен който си някакъв егоист, не. Да. Има ги и такива, защото. Но и тогава си казах, не, връщам се в България. Аз се тревожа за семейството си. Тук нали, трудно се избивам семестрите, съответно, защото стипендията ми не е добра. Не иска да рискувам да ходя в още един университет, защото не знам там какво ще е. И съответно не знам колко са добри треньорите. И всеки път, всяка една пропиляна година, в която аз нямам точен план и точен път за прогресия и за развитие, аз се отдалечавам от тая олимпиада, на която искам да отида. Да. Защото не мога да се лутам до последно и да не знам какво да правя. Да. И реших, знаеш какво си казах, базите не са най-важното. Материалните облаги не са най-важното.
по-важно е с какви хора се обграждаш. А тук хората не ми харесват, не ми харесва хората, които са около мене. Цялата обстановка спорта тук не ми харесва. Предпочитам да се върна в България, да съм по-зависим от себе си. Знам, ще е по-трудно, няма да има спортните бази, няма да има парите, които ми трябва да завоя, качествена подготовка, ще трябва да работя. Нали, и такива неща, но казах си, по-добре да съм в България, да зависи от мен, да съм сред моите хора. Да. И се върнах. И продължаваш тук. И продължих тук. В началото беше много трудно, между като се върнах, защото и буквално всички ми казаха, че съм се... че това е провал. Си луд. Си луд. Прие ли го като провал за себе си? Аз бях убеден в решението си. И до ден днешен не съжалявам. Да. И съм сигурен, че това беше най-правилното решение, което съм взимал. Да. Обаче всички семейството ми, едва ли не, че съм си пропукал единствен шанс в живота да бъда щастлив, да бъда успешен. Да. Гледаха на мен като на неудачник, близки, семейни приятели и така нататък. Те може да не го казват, но с поведението си, с начина по който те гледат на моменти, ти просто го усещаш. Да. Как едно с съжаление някои ти говорят. Да. То ти тежи супер много и особено първите месеци, защото аз нямах някаква, нямам диплома съответно, нямам какво да работя. Покрай спорта трябва да е определен, не трябва да е физическа работа, защото не мога да тренирам два пъти на ден и да работя физическа работа. И какво направих в началото? Първите 6 месеца нямах работа наистина. Работих тук, там е, примерно, дали ще нацепя някакви дърва някъде, дали ще направя нещо друго. Да изкарам някакви къси пари. Да. И тежеше ми, защото, примерно, ми се налага да искам пари от нашите. Това е, но за мен е голям удар по егото ми. Абсолютно, да. И ме тежеше. И, примерно, имаше период, в който 2 години не си бях купувал дрехи, като се прибрах. Нямах пари, нямах средства. Всичко насочвах към спорта. И започнах работа 2019 началото. Започнах работа в сферата на онлайн маркетинга. Доста интересно беше, защото научих доста неща, примерно за SEO оптимизацията, тези неща, как работи link building, примерно такива неща. И там работих известно време, запознах се с готини хора, но не беше моето нещо наистина. Да. И се насочих после към работа, която беше по-гъвкава, примерно в кол-център работих. Да. През това време имах контузии, малко не бях в спортна форма много. Да. И в България бях с по-слаби резултати, отколкото бях в Америка. Mm-hmm. И още тогава те всички мислиха, че съм приключил с спорта, те ме отписаха и спортната общност тук в България, треньорите, те се познават, всички сме, познаваме. И бях някакъв статист, изобщо не ме брояха в сметките първо за развитие или като бъдещето на спорта в този период. И на мен беше тежко, защото все пак ти знаеш, че си бил шампион. Нали смисъл, има представица, нали? Бил си топа на топа в нещо. Да. В един момент пак си на опашката. Да. Нямаш пари. Да. Нямаш сигурно бъдеще. Не знаеш как ще се върнеш отново на върха. Да. Тук в България специално. И изобщо дали така ще стигнеш. И това нещо ти тежи много. Аз съм имал тежки периоди. Изпадал съм на депресия. Няма да лъжа. Не ме е само това. Буквално спорта ми е бил смисъл на живота. И в момента, в който спорта не върви изобщо, не мога да го практикувам изцяло както искам, това ме убиваше. Да. Беше много тежко. Буквално като мога да го пиша само като на един пианист, на който съм щупил ръцете и той не може да свири на пиано повече. Това ти губиш част от себе си. И в този период аз просто се опитвах да блокирам негативните мисли. Даже един приятел ми беше казал, беше чел в една книга, това до ден днешен си го спомням, вика, представи си негативизма като едно море. А ти си на една лодка в морето. Единствен начин да потънеш и да позволиш на водата на хуя вътре. Абсолютно. И това нещо си го повтарях постоянно. Няма позволена водата на хуя, И постепенно кофти периодите отминаха. Почнах на работа в този кол-център, в който бях. В началото беше много трудно, 8 часови схеми, резултатите на тренировка веднага спаднаха. Той треньора ми каза, човек, откакто работиш. Защото аз работих примерно от 6 до 2 часа сутринта. А това за един спортист не е много важен. Не се ли наспиваш качество, не се възстановяваш качествено съответно. И просто беше ми тежко наистина. И поне обаче имах пари, помагах на себе си. Да. Екипировка, храната ми за спорт е много скъпа също. Да. И нали пак съм се лишал от много неща, но поне можех сам да си позволя някакви. Абсолютно, да. И в един момент обаче се наложи, предприех решение да мина на 4 часа да работя. И започна да дам и уроци по английски онлайн, защото поне с уроци по английски съм много гъвкав. Мога между двете тренировки да давам уроци, да се набавям пари допълнително и да валя примерно някаква сума на всеки месец, която нали, няма да се убивам от работа, нямам пари на тренировките, но ще мога да ги комбинирам и да имам пари съответно, защото за спорта си трябват пари, от това да си говорим. Трябва си средства.
И почнах се връщам. Наистина купих си кола. Съответно, смисъл това си. Това между другото е нещо невероятно за един млад мъж, човече. Да си купиш кола и да ти даде свободата да имаш кола. Абсолютно, абсолютно това. Защото реално това ти е първото нещо, което ставаш собственик. Да. Реално с някаква стоеност, нали? Жилище или кола, това е. Да, то е пасив. Да. Ами но... за мен не... Аз наистина избрах автомобил не много скъп. Взе си Golf 4 за 1500 лева. Но просто, защото ми трябва да се предлежам от точка до точка Б, прямо в Балчик. Градски транспорт не е много надежден. Ами да. А пък и аз, прямо за да стигна от залата до стадиона или от стадиона до залата, ми трябва кола. Не мога да ръщам някой друг постоянно. Абсолютно. Отделно и това, което ти дава като увереност. Абсолютно. Ще го направя сам и че сам се оправяш, се поддържаш и всичко и се зареждаш. Да. Това е много важно за мъжкото его и за мъжко самочувствие. Абсолютно. И за развитието на мъжката психика, дори бих казал. Да. И продължаваш сега с уроците, продължаваш ли в момента? Ами, аз реално след този период, края на 2019-та, 2020-та започна да се готвя сериозно. Да. 2020-та станах шампион на България при мъжете за първ път. Да. 2021-та имах лека пауза с шампионските титли. Но спечелих доста турнири. Да. Тая година спечелих 3 титли национални на диск зимата на открито, шампион зала на Гюле, шампион на открито на Гюле и всеки турнир, на който участвах, го спечелих тая година. 2022 си национален на всички тези неща. На всички тези неща. И резултати ми растяха доста стремглаво, щяха това са много силно и на лято. Обаче април месец се разболях от COVID. Да. Стоя невероятен вирус. Да. И го изкарах малко по-тежичко, почнаха контузии след това, малко дръпна ме назад. И ми трябваха точно в този период доста пари. И започнах, значи, допреди няколко месеца работих на три работи. Давах уроци по-английски в един кол-център, във втори кол-център. Да. И тренирах съответно. Да. И се борих с контузия в рамото. Да. Разпален ротатор. И съответно това ме убиваше. По 16 часа на ден бях заед. Бърнаутнах много сериозно. Да. Не можех да спя, направих инсомния, буквално спя 2 часа, събуждам се, спи ми се, ама не мога да спя. Да. И тогава си казах, не, няма как да отида на Олимпиада така. Да. 2024-та Олимпиада в Париж, аз трябва да се подготвя на всяка цена. Ти се готви сега за Олимпиада. Сега се готвя за тази Олимпиада. Нямам норматив още, но знам, ще го покрия преди Олимпиада със сигурност, защото сега съм all-in, напуснах си тези работи. Да. Една компания ми помага в момента, спонсорираме, нали? Жестоко. Нали, не е всичко, от което имам нужда, но пак но е нещо. Да. Защото поне мога да не работя в момента и да се фокусирам върху спорта. Нали, има си неща, които ми трябва, първо екипировка, оборудване и такива неща, но сега в момента разнишвам този въпрос, как да открия намеря финансиране. Нали? Да. Но сега съм all-in, преследвам с мечтата, искам да я сбъдна, искам да осъществя смисъл на живота си просто, който е да отида на тази Олимпиада и да си сбъдна мечтата, да имам медал, да се класирам на високо. И оттам насетне да се остана за местен спорта до края на живота си. Дали ще е като състезател известно време и после като треньор, не се знае. Но това си е моята амбиция. Това е моят път, който съм го избрал в живота. Жертвал съм много за него и сега просто комбинацията на всичко е 2 години. Тотален фокус, тотална отдаденост, дисциплина на ента степен и да свърша работа, която трябва да свърша, се подготвя физически. Защото да. Там е най-големия резерв в физическа подготовка. Имам още силови качества, които мога да изградя. И просто да видим какво ще стане. Човек ще стане. Благодаря ти, благодаря ти. Да. Оценявам го наистина. Да, просто, да. Просто го вярвам. Надявам се наистина да стане. Ще положа усилията. Последно време се запознавам с уникални хора, невероятно добри хора, позитивни, целеустремени също като мен. Примерно ти си един от тях. Аз много се радвам, буквално. Супер сродна душа, братле. Да. Вчера се запрекахме така от нищото. Да. Дръпнахме deep love. Да. Супер естествено ни върви комуникацията. Да. Това е нещо... Страхотно е. Да. Аз живея за такива неща. Пълно е с такива хора в България. Просто е пълно с такива хора. На всички, които не го вярват, няма как да им променя мнението. Да. Но аз го виждам и го живея последните години от живота си само такива хора срещам. Да, абсолютно. Абсолютно. И да, общо взето ще обърна към нашите зрители, между другото. Между другото, тази камера спря, погледни към она. Добре. Ако някой има желание да помогне с това начинание, да ми помогне с екипировка и такива неща, може да се свържете с мен. Аз няма да откажа помощ, защото в момента е решителен период. Така че, да. Свържете с мен в Инстаграм или където и да било. Да, просто свържете с него. Да. С Христов, навсякъде ще има линкове. Или на мен, който иска да помогне да пише. Това ще да ти кажа преди малко. Този подкаст няма голяма аудитория. Няма значение. Но има много готина аудитория.
Надявам се, ако това може да помогне по някакъв начин, благодаря, да се случи. И като мине Олимпиадата, живот пак здраве се говорим. Да, много ще е яко. Аз ще се радвам, между другото, да направим... Да видим как е протекло след, да, след разбора всичко. Да, но майндсет откъде идва, човече? Защото девети клас, mm-hmm, пишеш на световния рекордьор, свързваш с него, той ти е ментор. Аз в девети клас не мисли... За мен в девети клас София беше място, което е... И бях идвал един път на концерт на Риана и преди това един път на Палавница. В смисъл, да, знам какво е да си от малък град и... Mm-hmm. Как реши, откъде идва този майндсет? От родителите, от семейство? Ами няма да лъжа, че майка ми и баща ми са доста интелигентни хора, наистина. Баща ми е много дисциплинирана личност. В смисъл, той не е някакъв предприемач. Полицай е бил през целия си живот, но, mm-hmm, но не е типичният полицай, разбираш. Някакси, да. Винаги, когато се захваща да прави нещо, дали ще е в градината, дали ще е на двор, дали ще е да ремонтира нещо. Примерно може да е изморен, но въпреки всичко, дисциплината да го свърши, той трябва да го свърши, трябва да, да го направи, трябва да е той човека. Той ми го е предал доста. Интереса ми към да чета и да трупам знания, примерно идва от майка ми, тя е библиотекарка, винаги си носеше книги вкъщи. И на мен беше интересно, дори като ходя да посещавам на работа. А вече да съм отдален на спорта, според мен основното нещо, което ми е помагало е... Както казах, в училище не си имам много приятели като по-малък. Бях доста по-изолирано дете, поради една или друга причина. Дори в основното училище аз съм ставал жертва на тормоза, въпреки че бях по-едър от другите. Да. Да, и мен са ме тормозили. Мисля, че има човек, който да не са го тормозили някой в училище. Тия дет са тормозещите, може, но и тях са ги тормозили. Да, се някой, аз мисля. Или от тях, или някъде другаде, за съжаление, да, то агресията поражда, да, агресията. Да. И то всичко почна в основното училище, понеже така една учителка ми нарочи малко за черната овца на класа. Така. И те децата, за да се харесат, започнаха и те, нали, да, okay, се държат зле. И постепенно до седми клас беше някакъв ад за мен. Да. Аз се чувствах ужасно, се едно нямам място сред хората, се едно съм много под тяхното ниво. И се изолирах доста. И почна да си живея в един мой свят, да си чета моите неща, да си гледам моите филми, да си създам мое виждане за света и начина, по който аз искам да се държа с хората. И открих спорта, което ми беше отдушник за това. Тоест, беше ми начин да се разтоваря, да забравя за тези проблеми. Ми беше много тежко. Примерно, крали са ми раницата, хвърля се по дървета, яките са ми хвърля по дървета, примерно някакво момче пали картина в коридора и целият клас обвинява мене, наговарят се, просто ме обвиняват мене за някакви неща. Психически са ме тормозили доста. И примерно аз като по-едър младеж, какво да направя? Как да им отговоря на цял клас хора? Аз ги биех. Да, какво да направя? Физически, да съм му разправя реално. И от тогава, нали, учителите ме изкарваха, си имал съм някакво супер агресивно дете. Да. Нали, и в крайна сметка ме изгониха и ме преместиха в друго училище. Да. Но беше чудесно, защото там срещнах приятели. Да. Наистина там, аз разбрах, че проблемът не е бил в мен. Точно. Не ти е си мислил, че е бил в тебе. Да, и сега между много тези хора, които са се държали зле с мене в предишното ми училище, сега ме уважават много. Нали? Да, сега искат да се приятели с мен. А ти как подхождаш към тях? Подхождам с уважение към тях. Да. Аз не държа стари... нали, не си държа... Нямам лоши чувства към тях, да, в момента. Просто даже ги съжалявам, защото някои от тях са тръгнали по лоши пътища, да, и така нататък. Аз ми се искат и да са добре, да странят от лошите си вредни навици и да са успешни. Аз... Това, че нещо се е случило като децата, дори на мен ми е помогнало. Да. Аз можеше да съм като тях. Да. Като дете, ако явно се бяха спетели с мен, то... можеше аз да тормозя още някой. Да. А поне съм бил на другия край. Да. Сега осъзнавам, че това не е било правилно. Като вие някакво дете го тормозят някакви деца на улица, винаги спирам колата и им се карам. Да. Примерно, случва ми се на два пъти. Да. Защото знам кое е да си това дете. Да. И... Просто това се старая да дам, например, към другите деца в отбора, като видя, че правят такива неща, по-малките. Позвам, обяснявам, това не е готино. По-добре помогни на това момче, което е по-слабо или по-силно или по-изолирано. Помогни му да се чувства повече на място. След време ще завържи смислено приятелство с това момче. Ще си помагате взаимно, ще бъдете гръб в живота. Не се знае как ще се извъртят нещата. Да. И да, и заради това в спорта се концентрирах много, за да забравя тези проблеми. И аз казах, аз ще стана толкова добър и толкова голям, че никой няма да си мечтае да ме тормози повече или примерно да ми говорят по този начин, те ще ме уважават. Аз това ми беше много голяма злоба има в себе си към тях, наистина, тогава. Да. Но тази злоба ми помогна да се развия, и съответно после прерасна в съжаление към тях. Да. До някаква степен.
Да. И така, че може да зачеш позитив от всичко, дори от злобата си. Mm. Ако я управляваш правилно обаче. Да. Ако не искаш да им навредиш, просто ти виждаш каква злоба. Реално аз казвам, аз ще успея толкова много, че на тях ще им е гадно, че съм успял. Да. Не, че ще им навредя. Точно. Което е интересна злоба, но да. Е драйв. Да, по-скоро спортна злоба даже би го нарекал. Мотивация да, да станеш по-добър. Точно. За дори от лошите неща. Абсолютно. За да покажеш, че с лошите неща няма да станеш по-добър, с добрите неща ще станеш точно. По-добър. Да. Макар да звучи малко тъпо казано. Не, изобщо не звучи тъпо казано. Човек, това е супер. Завършек на този подкаст. Направо аз съм mind blown всички неща, които казвам. Аз съм убеден и вярвам в теб, че ще се случат нещата така, както ги виждаш, ще успееш. Благодаря, тия бъде. Титли, които искаш. И да направиш света по-добър, по твоя начин. Благодаря. Ако не станат, ще откриеш някакъв урок, но аз съм убеден, че ти си способен. Просто, макар ще познавам от вчера. Да. Виждам допирни точки в историите ни и така нататък, затова конектваме. Искаш ли нещо последно да кажеш? Искам само да пожелая на всички да бъдат дисциплинирани. Колкото и да е трудно, когато се преследвате целите, да продължавате въпреки това да избутвате през тежките периоди, защото след всеки тежък период, ако стискате зъби достатъчно, аз ви гарантирам, че се появяват хубави моменти, пак влизате във фаза на подем. Аз в момента съм в такава фаза след няколко месеца трудности. Срещам хора като него постоянно в последните няколко месеца да. Вече. И съм благодарен, благодарен съм на селената, благодарен съм на себе, че съм устискал. Пожелавам ви го и на вас. И каквито и да са ви целите, аз ви гарантирам, че ако се вложите максимално в тях, дори да не ги постигнете, ще се по-доволни от себе си, ако сте ги подминали, просто ако просто ги изоставите. Така че действайте и бъдете позитивни. Това е. Феноменално. Това беше всичко. От този подкаст последвайте Христо навсякъде. Пратете го на ваши приятели с големи бизнеси и много пари, които вярват в развитието на спорта, на хората, България, всичко. И ако ви харесва, споделете го, помогнете на алгоритмите да го покажат на хората, до които се струва да достигне. Благодаря ви, че слушахте и гледахте това предаване. Адаш, благодаря ти, че беше тук. Благодаря за поканата. За мен беше готово. И за мен. Много радост.